Книга на пророк Еремия, глава 1. Думи на Еремия, син на Хелкия, един от свещениците в Анатот, земята Вениаминова, към когото биде слово Господне в дните на Йосия, син на юдейския цар Амона, в 13-та година от царуването му. И също в дните на Йоакима, син на юдейския цар Йосия, до края на 11-та година на Седекия, син на юдейския цар Йосия, до преселението на Йерусалим в петия месец. И биде към мене слово Господне, преди да те образувам в утробата, аз те познах, и преди да излезеш из утробата, осветих те, поставих те пророк за народите. Аз пък отговорих, о, Господи Боже, не умея да говоря, защото съм още млад. Но Господ ми рече, не казвай, млад съм, защото до всички, до които те пратя, ще идеш, и всичко, що ти заповядам, ще кажеш. Не бой се от тях, защото аз съм с тебе, за да ти избавям, рече Господ. И протегна Господ ръка и се докосна до устата ми, и рече ми Господ, ето, аз турих моите уста в устата ти. Гледай, аз те поставих днес над народи и царства, за да изкореняваш и разоряваш, да поугуваш и разрушаваш, да съзидаваш и насаждаш. И виде слово Господне към мене. Що виждаш, Еремия? Отговорих. Виждам клончо от миндално дърво. Господ ми рече, добре виждаш, защото аз бдя над моето слово, за да се изпълни то скоро. И биде слово Господне към мене втори път. Що виждаш? Отговорих. Виждам раздухван от вятъра котел, който ври, и лицето му е към север. И рече ми Господ, от север ще нахлуе нещастието върху всички жители на тая земя, защото ето, аз ще свикам всички племена на северните царства, говори Господ, и те ще дойдат, и ще тури всяко престола си при входа на Йерусалимските порти, около всичките му стени и във всички юдейски градове, и ще произнеса върху тях моите присъди за всички техни беззакония, задето ме оставиха и кадиха тамян на другоземни богове и се покланиха на изделия от свои ръце. А ти препаши бедрата си и стани, да им кажи всичко, що ти заповядвам. Не бъди малодушен пред тях, за да те не поразе пред очите им. И ето, аз те поставих днес като укрепен град, като железен стълб и като медна стена против цялата тая земя, против царете на Юда, против князете му, против свещениците му и против народа на тая земя. Те ще воюват против тебе, ала не ще те надвият, защото аз съм с тебе, за да те избавям, говори Господ. Глава 2. И биде слово Господне към мене, иди и извикай в ушите на дъщерята Йерусалимска, тъй говори Господ, спомням си дружбата на твоята младост, твоята любов, когато ти беше невеста, когато тръгна след мене в пустиня в незасята земя. Израил беше Господу светиня, първоберка от плодовете му, всички, които го пояждаха, биваха осъждани, постигаше и нещастие, казва Господ. Чуйте словото Господне, доме Яковов и всички родове на дома Израилев. Тъй говори Господ. Каква неправда намериха в мене бащите ви, да се удалечиха от мене, отидоха след суетата и станаха суетни, и не рекоха, де е Господ, който ни изведе из египетската земя, водини по пустинята, по земя пуста и ненаселена, по земя суха, по земя на смъртна сянка, по която никой не е ходил и дето човек не е живял. И аз ви въведох земя плодородна, за да се храните от плодовете и от благата и, а вие влязохте и осквернихте земята ми и притежанието ми направите гносота. Свещениците не казваха, де е Господ, и учителите на закона ме не познаваха, и пастирите се отметнаха от мене, и пророците пророчестваха в името на Ваала, и ходиха след уния, които не помагат. Затова аз ще се съдя с вас, казва Господ, и със синовете на вашите синове ще се съдя, защото идете на хитинските острови. Разгледайте, пратете в Кедар и разузнайте усърдно и вижте, бивало ли е там нещо подобно на това. Променил ли е някой народ боговете си, макар те и да не са богове, а моят народ променеше славата си за онова, което не помага. Чудете се на това небеса, треперете и си ужасете, казва Господ, защото две злини извърши моят народ. Мене, източника на жива вода, оставиха и си издълбаха пукнати водоеми, които не могат да държат вода. Нима Израил е роб, или той е роб домороден, защо той стана плячка? Зарикаха против него млади лъвове, нададоха вики, направиха земята му пустиня, градовете му са изгорени без жители, и синовете на Мемфис и Тафнати обгризаха темето.
Не причини ли си ти сам това, като остави твоя Бог, Господ, в това време, когато той те водеше по пътя? И сега, за какво ще отиваш в Египет, да пиеш вода от Нил? И за какво ще отиваш в Асирия, да пиеш вода от реките? Ще те накаже нечестието ти, и твоето отстъпничество ще те изобличи. И тъй познай и размисли, колко лоши и горчива е той, дето остави твоят Господ Бог, и не те е страх от мене, казва Господ Бог Савоот. Защото отдавна аз струших еремът и разкъсах твоите вериги, и ти казваше, няма да служа на идоли, а между той, на всеки висок хълм и под всяко клонесто дърво ти блудства. Аз те посадих като благородна лоза, най-чисто семе, а как се ти превърна у мене в дива издънка от чужда лоза? Затова, макар и да се умиеш със сапун и да употребиш много луга, твоето нечестие е отбелязано пред мене, казва Господ Бог. Как можеш, каза, аз не се оскверних, аз не ходих след Ваала? Вгледай се в твоето поведение в долината, познай, що върши ти, буйна Камило, която припкаш насам нататък. Кой може удържа привикналата на пустиня дива ослица, която със страст душата си гълта въздух? Всички, които я търсят, не ще си уморят. В месеца й ще я намерят. Не давай на нозете си да износват обущата и гърлото ти да се мъчи от жажда. Но ти рече, не се надявай, не, защото любя чуждите и ще ходя подир тях. Както крадец, кога го хванат, бива посрамен, тъй се посрами Израилевият дом. Те, царете им, князете им, свещениците им и пророците им, думайки на дървото, ти си мой баща, и на камъка, ти ме роди, защото те обърнаха към мене гръб, а не лице, а през време на своето нещастие ще говорят, стани и ни избави. Де са прочие твоите богове, които си ти направи, нека те станат, ако могат те спаси през време на твоето нещастие, защото колкото градове имаш, толкова и богове имаш, о Юдо. Защо да се препирате с мене? Синце, вие нечестиво постъпвахте и грешехте против мене, казва Господ. Напразно поразявах децата ви, те не се вразумиха. Вашият меч, като изтребящ лъв, поядаше пророците ви, и вие се не оплашихте. О, роде, чуйте словото Господне, бях ли аз пустиня за Израиля? Бях ли земя на мрак? А защо моят народ казва, ние сами сме си господари, няма вече да дойдем при тебе? Забравили девица украшението си и невеста накита си, а моят народ ме забрави, има вече безброй дни. Как изкусно ти насочваш пътищата си, за да придобиеш любов, и заради това дори и към престъпления нагаждаше твоите пътища. Дори и по твоите скутове има кръв от бедните невинни люди, които ти не завари при разбиването, и при все това казваш, понеже съм невинна, навярно гневът му ще се отвърне от мене. Ето аз ще се съдя с тебе. Задето казваш, не съгреших. Защо тъй много се скиташ, менявайки пътя си? Ти също ще бъдеш посрамена и от Египет, както биде посрамена от Асирия. И от него ще излезеш с ръце на глава, защото отхвърли Господ твоите надежди и не ще имаш с тях сполука. Глава трета. Казват, ако мъж напусне жена си и тя го остави и стане жена на друг мъж, може ли тя да се върне при него? Не ще ли се с това оскверни оная земя? А ти с мнозина любовници блудства, и при всето и върна се при мене, казва Господ. Дигни очи към оброчищата и разгледай, да не са блудствали с тебе. По пътища седеше ти заради тях, като арабин в пустиня, и оскверни земята с твоя блуд и с твоето лукавство. Заради това бидоха спряни дъждовете и нема късен дъжд, но ти имаш чело на блудница. Изгуби срама, не ще ли викаш отсега към мене, отче, ти беше наставник на младостта ми? Нима той винаги ще бъде в гняв и нима вечно ще го задържа в себе си? Ето, що говориш ти, а вършиш зло и в него успяваш. Господ ми рече в дните на цар Йосия, видя ли ти, що върши отстъпницата дъщерята Израилева? Тя ходи на висока планина и под всяко клонесто дърво и там блудства. И след като тя вършеше всичко това, аз казвах, върни се при мене, но тя се не върна. И видя това вероломната й сестра Юдея. И видях, че когато заради всички прелюбодейства на отстъпницата дъщерята Израилева, аз се напуснах и дадох разводно писмо, вероломната й сестра Юдея не се побоя, а отиде и сама блудства. И с явно блудодейство тя оскверни земята,
и прелюбодействаше с камък и с дърво. Но при все това вероломната и сестра Юдея не се обърна към мене от все сърце, а само присторено каза Господ. И рече ми Господ, отстъпницата, дъщерята Израилева, излезе по-права, нежели вероломна Юдея. Иди прогласи тия думи към север и рече, върни се, отстъпнице, дъще Израилева, казва Господ. Аз не ще излея върху вас моя гняв, защото аз съм милостив, казва Господ. Няма вечно да негодувам. Признай само вината си, защото ти отстъпи от твоя Господ Бог и разпътства с чужди под всяко клонесто дърво, а моя глас не слушахте, казва Господ. Върнете се, деца отстъпници, казва Господ, защото аз се съчетах с вас и ще взема от вас по едного от град и по двама от племе и ще ви заведа на Сион и ще ви дам по сърце си пастири, които ще ви пасат съзнание и благоразумие. И кога се размножите и станете многоплодни по земята, тогава, казва Господ, не ще говорят вече, ковчегът на завета Господен, той и на ум не ще им дойде, и не ще си спомнят за него, нито ще дохождат при него, нито пък ще го има вече. В него време ще нарекат Йерусалим престол на Господа, и всички народи заради името Господне ще се съберат в Йерусалим, и няма вече да постъпват по упорството на лошото си сърце. В уния дни юдиният дом ще дойде при Израилевия дом, и ще дойдат заедно и северната земя в земята, която аз дадох за наследство на отците ви. И казвах аз, как да те причисля към децата и да ти дам желаната земя, най-прекрасното наследство на много народи? И рекох, ти ще ме наричаш твой отец и не ще отстъпиш от мене. Но наистина, като жена вероломно изневерява на съпруга си, тъй вероломно постъпихте с мене, вие, доме Израилев, казва Господ. Чува се глас по оброчищата, жален плач на Израилевите синове, задето те извратиха своя път, забравиха Господа своя Бог. Върнете се, размирни деца, аз ще изцеря вашето непокорство. Ето ние идем при тебе, защото ти си Господ Бог наш. Наистина напразно се надяваме на хълмовите и на многото планини, наистина в нашия Господ Бог е Израилевото спасение. От младените ни тая гносата унищожаваше трудовете на нашите бащи, овцете и воловете им, синовете и дъщерите им. Ние лежим в своя срам и нашият срам ни покрива, защото грешихме пред нашия Господ Бог, ние и бащите ни, от младените ни и до този ден, и не слушахме гласа на Господа нашия Бог. Глава 4. Ако искаш да се обърнеш Израилю, казва Господ, към мене се обърни, и ако махнеш гносотиите от моето лице, ти не ще се скиташ и ще се кълнеш. Жив Господ, в истина, съд и правда. И народите от него ще се благославят и с него ще се хвалят. Защото, тъй казва Господ към мъжете на Юда и на Йерусалим, разорете си нови ниви и не сейте между тръни, обрежете се заради Господа и снемете крайната плът от сърцето си, юдени мъже и йерусалимски жители, да се не яви моят гняв като огън и да не пламне неугасно поради вашите лоши наклонности. Обявете в Юдея и разгласете в Йерусалим, говорете и тръбата да тръби по земята, викайте гръмко и казвайте, съберете се и да отидем в укрепените градове. Издигнете знаме към Сион, бягайте, не се спирайте, защото аз ще докарам от север нещастие и голяма гибел. Излиза лъв из своя гъстак и тръгва изтребителят на народите, той излиза от мястото си, за да направи земята ти пустиня, градовете ти ще бъдат съсипани, ще останат без жители, затова препашете се с вретище. Плачете и ридайте, защото яростта на Господния гняв не ще се отвърне от вас. И в оне ден, казва Господ, ще замре сърцето на цари и сърцето на князете, ще се ужасят свещеници и ще се слисат пророци. И рекох, о Господи Боже, нима ти само лъга тоя народ и Йерусалим, като думаше мир ще бъде у вас, а между това меч допря до душата? В него време ще бъде казано на тоя народ и на Йерусалим, палещ вятър духа от пустините височини върху пътя на дъщерята на моя народ. Не за да вее, нито да очистя, и оттам ще дойде към мене вятър, по-силен от тоя, и аз ще произнеса съд на тях. Ето, подига се той като облак, и колесниците му са като вихър, конете му са по-бързи от орли, горкони, защото ще бъдем съсипани. Измий злото от сърце си, Йерусалиме, за да се спасиш. До кога ще се гнездят злочестиви мисли в тебе? Защото вече се носи глас от Дан и гибелна вест от Ефремова планина.
Обадете на народите и известете на Йерусалим, че идат от далечна земя обсъждачи, извиковете си изпълнят градовете на Юдея. Като пазачи на ниви, те го обграждат от вред, защото той се дигна против мене, казва Господ. Това ти причиниха твоите пътища и твоите работи. От твоето нечестие ти е тъй горчиво, че достига до сърце ти. Утробо моя, утробо моя, скърбя в дън сърце си, вълнува се в мене сърцето ми, не мога да мълча, защото ти чуваш, душо моя, звук от тръба, шум от битка. Беда след беда, цяла земя се опустошава, внезапно се събориха шатрите ми, мигновенно сенниците ми, дълго ли време ще гледам знаме, ще слушам тръбен звук? Това произлиза от там, че моят народ е глупав, не ме познава, те са неразумни деца и няма от тях разсъдък, те са умни за зло, ала не умеят да вършат добро. Гледам земята и ето тя е разорена и пуста, небесата и няма на тях светлина, гледам планините и ето те треперят, и всички хълмове се клатят, гледам и ето няма човек, и всички небесни птици са отлетяли, гледам и ето кърмила е пустиня, и всичките му градове са съсипани от лицето Господне от яростта на гнева му. Защото тъй рече Господ, цялата земя ще бъде опустошена, ала пълно изтребление няма да направя. Ще заплаче земята поради това, и небесата ще се помрачат горе, защото аз казах, аз реших, и не ще се разкая за това, нито ще отстъпя от него. От шума на конници и на стрелци ще се разбягат всички градове, те ще отидат в гъсти лесове и ще се възкачат по скали. Всички градове ще бъдат напуснати и в тях не ще има ни един жител. А ти, опустошена, какво ще правиш? Ако и да се обличаш в пурпур, ако и да се украсяваш с златни накити, изписваш с краски очите си, напразно се украсяваш, презряха те любовниците, те търсят душата ти. Защото аз слушам глас като на жена, кога ражда, стон като на тази, която ражда пръв път. Глас на дъщерята Сионска, тя стене, простирайки ръце, о, горко ми, душата ми чезне пред убийците. Глава 5. Походете по Йерусалимските улици, погледайте, разузнайте и потърсете по стъгдите му. Не ще ли намерите човек, няма ли такъв, който да пази правда, който да търси истината? Аз бих пощадил Йерусалим. Макар те и да говорят, жив Господ, но се кълнат лъжливо. О, Господи! Твоите очи не са ли обърнати към истината? Ти ги поразяваш, а те не усещат болка. Ти ги стребеш, а те не искат да се вразумят. Направили са лицата си по-твърди от камък, не искат да се обърнат. И рекох си, това са може би сиромаси. Те са глупави, защото не знаят пътя Господен, закона на своя Бог. Ще иде при големците и ще поговоря с тях, защото те знаят пътя Господен, закона на своя Бог. Но и те всички изтрушиха ярем, разкъсаха вериги. Поради това лъв из гората ще ги порази, пустинен вълк ще ги изтреби, леопард ще ги дебне край градовете им, който излезе от тях ще бъде разкъсан, защото се умножиха престъпленията им, усилиха се техните отстъпничества. Как да ти простя това? Твоите синове ме оставиха и се кълнат в уния, които не са богове. Аз ги насищаха, те прелюбодействаха и на тълпи отиваха в къщите на блудниците. Това са охранени коне, всеки от тях цвири подир жената на ближния си. Нима не ще накажа заради туй, казва Господ, и душата ми не ще ли отмъсти на такъв народ като тоя. Качвайте се на стените му и събарайте, но не до край, унищожете зъберите им, защото те не са господни, защото думът Израилев и думът Юдин постъпиха с мене твърде вероломно, казва Господ. Те слъгаха против Господа и рекоха, няма го, беда не ще ни сполети, и ние не ще видим ни меч, ни глад. И пророците са вятър и слово, Господне няма в тях, направи и върху тях самите, нека това се сбъдне. Затова, тъй казва Господ Бог Савоот, задето говорите такива думи, ето, аз ще направя моите думи в устата ти огън, а той е народ дърва, и той е огън ще ги погълне. Ето, ще доведа против вас, доми Израилев, народ отдалеч, казва Господ, народ силен, народ стародавен, народ, чийто език не знаеш и не ще разбираш, какво той говори. Полчанът му е като отворен гроб. Всички те са храбри люди и ще изедат жетвата ти и хляба ти,
ще изядат синовете ти и дъщерите ти, ще изядат воловете ти, овцете ти, ще изядат лозето ти и смокините ти, ще разрушат с меч укрепените ти градове, на които ти се надяваш. Но и в уния дни, казва Господ, не ще ви изтребя до край. И ако кажете, защо нашият Господ Бог ни прави всичко това, отговори, понеже ме оставихте и служихте на чужди богове в своя земя, то ще служите на чужденци не във ваша земя. Обявете това в дома Яковов, разгласете в Юдея, думайки, чуй това, народе глупав и неразумен, който имаш очи и не видиш, имаш уши и не чуваш. От мене ли се не боите, казва Господ, пред мене ли не треперите? Аз турих пясъка за граница на морето, за вечен предел, който то не ще премине, и макар вълните му да навалят, но не могат да наделеят, макар те да вилнеят, но не могат го прехвърли. А тоя народ има сърце буйно и размирно, те отстъпиха и тръгнаха, и не рекоха в сърцето си, да се оплашим от нашия Господ Бог, който ни дава овреме, дъжд ранен и късен, пази за нас седмиците, отредени за жетва. Вашите беззакония отблъснаха това, и вашите грехове отстърниха от вас това добро, защото измежду моя народ има нечестивци, пазят като птицеловци, нишат се по земята, залагат приимка, улавят човеци. Като клетка пълна с птици, домовете им са пълни с измама. Чрез това те си въздигаха и разбогатяха, затластяха, угоиха се, преминаха дори всяка мерка на злото, не разгледват съдебни дела, дела на сираци, добруват и не отсъждат справедливите дела на сиромаси. Нима не ще накажа заради това, казва Господ, и не ще ли отмъсти душата ми на такъв народ като тоя? Нещо изумително и ужасно става в тая земя. Пророци пророкуват лъжа, свещеници господаруват чрез тях, и моят народ обича това. Какво проче ще правите след всичко това? Глава 6. Бягайте, деца Вениаминови, и сред Йерусалим. Тръбете с тръба в Текоя и обадете чрез огън в Бет-Карем, защото откъм север се явява беда и голяма гибел. Аз ще разруша дъщерята Сионова, гиздава и изнежена. Ще дойдат при нея пастири със стадата си, ще разпънат шатри около нея, всеки ще пасе своя дял. Гответе против нея война. Ставайте да тръгнем попладне, горкони, денят вече преваля, стелят се вечерни сенки. Ставайте да вървим и нощем ми да съборим нейните чертози. Защото тъй казва Господ Саваот, сечете дървете и дигайте насиби против Йерусалим. Той град трябва да се накаже, в него се върши всякакво угнетение. Като от извор блика вода, тъй от него блика зло. В него се чуе насилие и грабеж, пред моето лице има винаги обиди и рани. Вразуми се, Йерусалиме, за да се не отстрани от тебе душата ми и да те не направи пустиня, земя необитаема. Тъй, казва Господ Саваот, до края ще оберат останките на Израиля като грозде. Работи с ръката си като берач на грозде, кога пълни кошници. Кому да говоря? И кого да убеждавам, за да слушат? Ето тяхното ухо е необрязано, и те не могат да чуват. Ето словото Господне от тях е на присмех, то им е неприятно. Поради това аз съм преизпълнен с Господня ярост. Не мога да я държа в себе си, ще излея върху децата на улицата и върху събранието на младежите, ще бъдат взети мъж с жена, старец с престарял. В къщите им ще преминат и други. Също нивите и жените, защото ще простра ръката си върху жителите на тая земя, казва Господ, защото от малък до голям, всеки от тях се е предал на корист, и пророки, и свещеник, всички действат лъжливо, лекуват раните на моя народ, лекомислено думайки мир, мир, а мир няма. Срамуват ли се те, като вършат гносоти? Не, никак не се срамят и не се червят, затова ще паднат между падналите, и във време на моето посещение ще бъдат съборени, казва Господ. Тъй казва Господ, спрете се във вашите пътища, разгледайте и разпитайте за стародавните пътища, де е добрият път, вървете по него и ще намерите покой на душите си, но те рекоха, няма да вървим. И поставих пазачи над вас, като рекох, слушайте тръбния звук, но те казаха, няма да слушаме. И тъй... Чуйте, народи, и знай, събрание, какво ще стане с тях. Чуй, земю! Ето ще напратя върху този народ гибел. Плод на помислите им, защото те не слушаха моите думи и моя закон отхвърлиха.
За какво ми е Ливан, който иде от Сава и благовонна тръстика от далечна страна? Вашите всесъжения не са ми угодни и вашите жертви не са ми приятни. Затова тъй казва Господ: ето поставям пред тоя народ препънки и ще се препънат от тях бащи и деца заедно, съсед и негов приятел и ще загинат. Тъй казва Господ: ето иде народ от северна земя и голям народ се подига от земните краища, в ръце държат лък и копие, те са жестоки и немилостиви, гласът им бучи като море и летят на коне, наредени като един човек, за да се ударят с тебе, дъще Сионова. Чухме вест за тях, и ръцете ни отпаднаха, скръп ни обзе, мъки като жена при раждане. Не излизайте на нива и под друм не ходете, защото неприятелски меч и ужас от вред. Дъще на моя народ, опаши се с вратище и посипи се с пепел. Тъжи, като че за смъртта на едничък син, горчиво плачи, защото внезапно ще дойде върху нас пагубник. Поставихте за кула всред моя народ, за стълб, за да знаеш и изследваш техните пътища. Всички те са упорити отстъпници, живеят в клевета. Това са мед и желязо, всички са развратители. Духалото изгоря, оловото се изгуби от огъня, леярат топи на празно, защото злите не се отлъчиха. Ще ги нарекат отхвърлено сребро, защото Господ ги отхвърли. Глава 7. Слово, което биде към Еремия от Господа. Застани при вратата на дома Господен и обяви там това слово и кажи: чуйте словото Господне, всички юдеи, които влизате през тия врати, да се покланете на Господа. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: изправете вашите пътища и вашите дела, и аз ще ви оставя да живеете на това място. Не се уповавайте на лъжливите думи: тук е храмът Господен, храмът Господен, храмът Господен. Но ако изправите напълно вашите пътища и вашите дела, ако верно извършвате съд между човека и съперника му, не притеснявате другоземец, сирак и вдовица, не проливате невинна кръв на това място и не тръгнете след други богове за ваша беда, аз ще ви оставя да живеете на това място, в тая земя, която дадох на вашите отци от века до века. Ето, вие се уповавате на лъжливи думи, които не ще ви принесат полза. Как? Вие крадете и убивате, прелюбодействате и се кълнете в лъжа, кадите ваалу и ходите след други богове, които не познавате, и после дохаждате и се изправяте пред лицето ми в тоя дом, над който е призовано моето име, и казвате: спасени сме, та занапред да вършите всички тия гносоти. Не обърна ли се във вашите очи на разбойнишки вертеп тоя дом, над който е призовано моето име? Ето, аз видях това, казва Господ. Но идете на моето място в Силом, дето попреди бях отредил да пребъдва моето име, и вижте какво направих с него поради нечестието на моя народ Израил. И сега, понеже вършите всички тия работи, казва Господ, и аз ви говорих от ранно утро, а вие не слушахте, и виках ви, а вие не отговаряхте, то аз също те ще постъпя с тоя дом, над който е призовано моето име, на който вие се уповавате, и с мястото, което дадох вам и на бащите ви, както постъпих с Силом. И ще ви отхвърля от лицето си, както отхвърлих всички ваши братя, цялото Ефремово семе. А то не се моли за този народ и не възнася и заради него молитви и просби и неходатайства пред мене, защото няма да те чуя. Не виждаш ли какво вършате в градовете на Юдеи по улиците Йерусалимски? Децата събират дърва, а бащите кладат огън, и жените месят тесто, за да правят банички за богинята на небето и да извършват възлияние на други богове, за да ме огорчават. Но мене ли огорчават те, казва Господ? Не себе си ли за техен срам? Затова тъй казва Господ Бог: ето, излива се моят гняв и моята ярост върху това място, върху люди, върху добитък, върху полски дървета и върху земни плодове, ще се запали и не ще угасне. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: вашите всесъжения слагайте при вашите жертви и яще месото, защото аз не говорих на бащините ви и не им давах заповеди за всесъжения и жертви в оне ден, когато ги изведох из египетската земя, а такава заповед им дадох: слушайте моя глас, и аз ще бъда ваш Бог, а вие ще бъдете мой народ, и ходете по всякой път, който ви заповядвам, за да ви е добре.
Но те не послушаха и не наклониха ухо, и живяха по внушението и по упорството на злото си сърце, и обърнаха ми гръб, а не лице. От оне ден, когато бащите ви излязох из египетската земя, до днес пращах при вас всичките мои раби, пророците, пращах всеки ден от ранно утро, но те не ме послушаха и не наклониха ухо, а станаха твърдоглави, постъпваха по-зле от бащите си, и когато ще им говориш всички тия думи, те не ще те послушат, и когато ще ги викаш, те не ще ти отговорят. Тогава им кажи: ето народ, който не слуша гласа на Господа своя Бог и не приема поука, няма от тях истина, тя е отнета от устата им, острижи косата си и я хвърли, и надай плач по планините, защото Господ отхвърли и остави рода, който навлече гнева му. Защото синовете на Юда вършат зло пред моите очи, казва Господ. Поставиха своите гнусоти в дома, над който е призовано моето име, за да го осквернят. И наредиха оброчища на Тофет в долината на Еномовите синове, за да изгарят в огън синовете си и дъщерите си, което не съм заповядал и което на ум не ми е идвало. Затова ето, и да дни, казва Господ, когато това място не ще се вече нарича Тофет и долина на синовете Еномови, но долина на убийство, и в Тофет ще погребват по нямане на място. И труповете на този народ ще бъдат храна на небесни птици и на земни зверове, и не ще има кой да ги пропъжда. В градовете на Юдея и по улиците Иерусалимски ще прекратя глас на тържество и глас на веселие, глас на младоженец и глас на невеста, защото тая земя ще стане пустиня. Глава 8. В него време, казва Господ, ще изхвърлят из гробовете костите на царете на Юда и костите на князете му и костите на свещениците и костите на пророците и костите на жителите Иерусалимски, и ще ги разхвърлят пред слънцето и месечината и пред цялото небесно воинство, сиреч, звездите, които са те обичали, на които са служили и след които са ходили, които са търсили и на които са се покланяли. Те не ще ги съберат и не ще ги погребат, те ще бъдат тор на земята. И ще предпочитат смърт пред живот всички уния, които останат от това зло племе, навред където аз ги изгоня, казва Господ Савоот. И кажи им, тъй казва Господ, нима падналите не стават и отклонилите се от пътя не се връщат? Защо той народ Иерусалимски стои в упорно отстъпничество? Те се държат яко измамата и не искат да се обърнат. Аз наблюдавах и слушах. Те не говорят право. Никой се не разкаива за нечестието си. Никой не казва какво сторих. Всеки се впуща в своя път като кон, който се вторя в битка. И щъркилът под небето знае своите определени времена. Горголица, лястовица и жерав пазят времето, кога да прелетят. А моят народ не знае Господните решения. Как думате? Ние сме мъдри и законът Господен е у нас. А ето лъжливото перо на книжовниците и него превръща в лъжа. Посрамиха се мъдрите, смутиха се и се заплетоха в мрежа. Ето, те отхвърлиха словото Господне. Де е тогава тяхната мъдрост? Затова жените им ще дам на други, нивята им на други владелци, защото всичките, от малък до голям, се предадоха на користолюбие. От пророк до свещеник, всички действат лъжливо. И лекуват лекомислено раната на дъщерята на моя народ, думайки: мир, мир, а мир няма. Срам ли ги е? Като вършат гнусоти, не, никак ги не е срам и не се червят. Затова ще паднат между падналите, кога ги посетете, ще бъдат повалени, казва Господ. До край ще ги убера, казва Господ. Не ще остане ни един грост на лоза, ни смокине на смоковница, ще опадат и листата, и което им съм дал, ще отлети от тях. Защо стоим? Сбирайте се да идем в укрепените градове и там да загинем, защото Господ Бог наш ни определил да загинем и ни дава да пием вода с жлъчка, задето сме грешили пред Господа. Очакваме мир, а няма нищо добро, време за излекуване, а ето ужаси. От Дан се чуе пъркане на конете му, от громкото цвилене на жребците му трепери цяла земя, ще дойдат и ще опустошат земята и всичко по нея, града и които живеят в него, защото ето, аз ще напратя върхови змии, василиски, против които баилка няма и те ще ви хапят, казва Господ. Кога ще си утеша в тъгата си? Сърцето ми се стопи. Ето слушам от далечна страна
писък от дъщерята на моя народ? Нима няма Господ на Сион? Нима царят му не е там? Защо ме разгневиха за своите идоли, чуждоземни, нищожни? Мина жетва, свърши се лятото, а ние не сме спасени. Поради съкрушението от дъщерята на моя народ, и аз съм съкрушен. Ходе мрачен, ужас ме обзе. Нима няма балсам в Галат? Нима там няма лекар? А защо няма изцеление за дъщерята на моя народ? Глава 9. О, кой ще даде на главата ми вода и на очите ми извор сълзи? Аз бих плакал ден и нощ за убитите на дъщерята на моя народ. О, кой ми би дал в пустинята пътнишко пристанище? Бих оставил моя народ и бих забегнал от тях, защото те всички са прелюбодейци, сбирщина, вероломници. Като лък попъват езика си за лъжи. С неправда се усилят на земята, защото минуват от едно зло на друго, и мене не познават, казва Господ. Пазете се всеки от приятеля си, и не се доверявайте никому от братята си, защото всеки брат туре препънка други му, и всеки приятел разнася клевета. Всеки лъже приятеля си и правда не говорят, приучиха езика си да говори лъжа, лукавничат до умора. Ти живееш сред коварство, поради коварство, те се отричат да ме познават, казва Господ. Затова тъй казва Господ Савоот. Ето ще ги разтопя и ще ги изпитам, защото как иначе да постъпя с дъщерята на моя народ? Езикът им стрела смъртоносна, говори коварно, с уста говорят към ближния си дружелюбно, а в сърце си му примки кроят. Нима не ще ги накаже за това, казва Господ, не ще ли отмъсти душата ми на такъв народ като тоя? За планините ще дигна плач и писък, и за степните пазбища ридание, защото те са изгорени. Тъй, че през тях никой не минува, нито се чува блеене на стада и птици небесни и добитък, всичко се е пръснало и разбягало. И ще обърна Ерусалим на купище камъни, жилище на чакали, и градовете на Юдея ще направя пустиня без жители. Има ли такъв мъдрец, който да разбере това? И оня, към когото говорят уста Господни, да обясни, защо загина страната и изгоря като пустинята, и че никой не минува през нея. И рече Господ, за това, че оставиха моя закон, който бях наредил за тях, не слушаха гласа ми и не постъпваха според него, а ходиха по упорство на сърцето си и сред вааловци, както ги научиха бащите им. Заради това тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев. Ето, ще нахраня тия люде с пелин, ще ги напоя с вода и жлъчка и ще ги пръсна между народи, които не познаваха ни те, нито бащите им, и ще пратя подир им меч, докле ги изтребя. Тъй казва Господ Савоот. Потърсете и повикайте да дойдат оплаквачки. Пратете да дойдат вещи жени в тая работа. Нека побързат и дигнат плач заради нас, тъй с очите им да се леят сълзи и от клепките им вода да тече. Защото глас от плач се чуе от към Сион. Как ни ограбиха, ние сме зле посрамени, защото оставяме земята, разрушиха ни жилищата. И тъй, слушайте, жени, словото на Господа, и да внимава ухото ви на словото от устата му, и учете дъщерите си на плач и една друга на плачевни песни. Защото смъртта влиза през прозорците ни, втурва се в чертозите ни, за да изтреби децата от улицата, младежите от стъгдите. Речи, тъй казва Господ, и ще бъдат хвърлени труповете на людите като тор на полето и като снопи за джетваря, и не ще има кой да ги събере. Тъй казва Господ. Да се не хвали мъдър с мъдростта си, да се не хвали силен с силата си, да се не хвали богат с богатството си. Но който се хвали, нека се хвали с той, че ме разбира и знае, че аз съм Господ, който върша милост, съд и правда на земята, защото само това ми е благоугодно, казва Господ. Ето и да дни, казва Господ, когато ще посетя всички обрязани и необрязани. Египет и Юдея е дома и Амоновите синове, Моава и всички, които си стрижат скулуфите, които живеят в пустинята, защото всички тия народи са необрязани, а целият Израилев дом е с необрязано сърце. Глава 10. Слушайте словото, което Господ ви казва, доме Израилев. Тъй казва Господ. Не вървете по пътя на езичниците,
И не се плашете от небесни поличби, от които езичниците се плашат, защото наредбите на народите са суета. Отсичат дърво в гората, издалват го с брадва дърводелски ръце, украсяват го с злато и сребро, прикрепят го с гвозди, изчук да се не клати. Тези богове са като стълб, изгладен на струк. И не говорят. Тя ги носят, защото не могат да ходят. Не плашете се от тях, защото те не могат да сторят зло, но и добро да сторят не могат. Няма тебе подобен, Господи. Ти си велик и името ти е велико чрез твоята мощ. Кой не ще се побои от тебе, царю на народите, защото само на тебе се пада това, понеже между всички мъдреци у народите и във всички царства няма тебе подобен. Те всички до един са неразумни и глупави, суетно учение е дървото. Кованото им на листи сребро е донесено от Тарсис, златото от Уфас, дело на художники на лиарски ръце, облеклото им хиацинт и пурпур. Всичко това е дело на изкусни люде. А Господ Бог е истина. Той е жив Бог и вечен цар. От гнева му трепери и земята, и народите не могат да издържат негодуванието му. Та им говорете, боговете, които не са направили небето и земята, ще изчезнат от земята и изпод небесата. Той сътвори земята със силата си, утвърди вселената с мъдростта си и с разума си разпростря небесата. По гласа му шумят водите небесни, и той издига облаците от краищата земни, създава светкавици всред дъжда и изкарва вятъра и своите клетове. Безумства всеки човек в своето знание. Срами себе си всеки лияр, с истокана си, защото излеяното от него е лъжа и няма в него дух. Това е пълна суета, дело на заблуда. Във време на посещението им те ще изчезнат. Делът на Якова не е като техния, защото неговият Бог е творец на всичко и Израил е жезъл на наследието му, името му е Господ Саваот. Прибери от земята имота си ти, която ще седиш в обсада, защото тъй казва Господ. Ето, тоя път ще изхвърля жителите на тая земя и ще ги закарам в тясно място, за да ги хванат. Горко ми в моето съкрушение, люта е раната ми, но аз си казвам наистина, това е моя скръб и аз ще я търпя. Шатрата ми е опустошена и всичките им върви скъсани. Децата ми бягаха от мене и няма ги, няма вече кой да разпъне шатрата ми и да разпростре завесите ми, защото пастирите оглупяха и не търсиха Господа, а затова те и постъпваха безразсъдно и цялото им стадо се разпръсна. Слух се носи, ето той иде, и голям шум от северна страна, за да направи градовете на Юдея пустиня, жилище на чакари. Знае Господи, че пътят на човека не зависи от него, че не е във властта на тоя, който върви да оправя стъпките си. Наказвай ме, Господи, но по правда, не в гнева си, за да ме не умалиш. Излей яростта си върху народите, които не те познават, и върху племената, които не призовават твоето име, защото те изядоха Якова, погълнаха го и изтребиха го, и жилището му опустошиха. Глава 11. Слово, което биде към Йеремия от Господа. Чуйте думите на тоя завет и кажете на мъжете от Юда и на Йерусалимските жители. И речи им. Тъй казва Господ Бог Израилев. Проклет да е оне човек, който не послуша думите на тоя завет, който аз заповядах на бащите ви, когато ги изведох из египетската земя и желязната пещ, думайки, слушайте гласа ми и вършете каквото ви заповядвам, и ще бъдете мой народ, и аз ще бъда ваш Бог, за да изпълня клетвата, с която се клехна отците ви, да им дам земя, дето тече мед и мляко, както е сега. И отговорих и рекох, амин, Господи. И рече ми Господ, разгласи всички тия думи по градовете на Юда и по Йерусалимските улици и речи, слушайте думите на тоя завет и ги изпълнявайте, защото аз постоянно увещавах бащите ви от оне ден, когато ги изведох из египетската земя дори до днес, увещавах ги от ранно утро, думайки, слушайте моя глас. Но те не слушаха и не дадоха ухо, а ходеха всеки по упорството на лошото си сърце, затова напратих върху им всичко казано в тоя завет, който им заповядах да изпълняват, но те не изпълняваха. И рече ми Господ, има съзаклятие между мъжете на Юда и Ерусалимските жители,
те пък се обърнаха към беззаконията на своите прадеди, които се отказаха да слушат думите ми и тръгнаха след чужди богове, служейки им. Израилевият дом и Юдиният дом нарушиха моя завет, който бях сключил с бащите им. Затова тъй казва Господ, ето ще напратя върху им нещастие, от което не могат се избави, и когато викнат към мене, няма да ги чуя. Тогава юдените градове и иерусалимските жители ще идат и ще викнат към боговете, на които кадят, но те никак няма да им помогнат във време на тяхното нещастие, защото колкото градове имаш, Юдо, толкова и богове имаш, и колкото улици има в Иерусалим, толкова жертвеници въздигнахте на онова, що е срамотно, жертвеници за кадение Ваалу. А ти не моли за тоя народ и не въздигай за тях молитви и просби, защото няма да чуя, когато в нещастието си ще викат към мене. Какво търси моят възлюбен в дома ми, когато в него се извършват много срамоти и свещените меса, сиред жертви, не ще помогнат, когато вършики зло ти се радваш? Зеленееща се маслина, която се краси с хубави плодове, те нарече Господ, а сега, при шума на големия смут, той запали огън около нея. И клоните се съкрушиха. Господ Савоот, който те посъди, изрече върху тебе зло, поради злото на дома Израилев и на дома Юдин, което те си причиниха с това, че ме разгневиха с кадението си Ваалу. Господ ми откри, аз зная. Ти ми показа техните дела. Аз пък, като кротко агне водено на клане, и не знаех, че те замислят кроеш против мене, думайки... да турим отровно дърво в неговото ядене и да го изтръгнем от земята на живите, тъй че името му вече да се не споменува. Но ти, Господи Савоот, праведни съдия, който изпитваш сърца и отроби, дай да видя твоето върху тях отмъщение, защото на тебе поверих моето дело. Затова тъй казва Господ за анатотските мъже, които искат да отнемат душата ти и които казват не пророчества и в име Господне, да не умреш от наши ръце. Затова те и казва Господ Савоот, ето, аз ще ги посетя, младежите им ще умрат от меч, синовете и дъщерите им ще умрат от глад. И няма да остане нищо от тях, защото ще напратя нещастие върху анатотските мъже в годината, когато ги посетя. Глава 12. Праведен ще бъдеш ти, Господи, ако почна да се съде с тебе, и през все това ще говоря с тебе за правосъдие. Защо пътят на нечестивците успява и всички вероломци добруват? Ти ги посъди, и те се вкорениха, израстоха и плод дават. В устата им ти си близък, но далечен от сърцето им. А мене, Господи, ти знаеш, ти ме видиш и изпитва сърцето ми, какво е към тебе. Отлъчи ги, като овци за клане. И приготви ги за дрено убиването. Дълго ли ще тъжи земята и ще съхне тревата по всички поля? Добитък и птици гинат поради нечестието на жителите, защото казват, той не ще види какво ще стане с нас. Ако ти бяга с пешаци и те ти измориха, как тогава ще се надпреваря с коне? И ако в мирна страна беше безопасен, какво ще правиш, кога придойде Йордан? Защото и братята ти, и думът на баща ти, и те вероломно постъпват с тебе, и викат с висок глас подири ти, не дей им вярва, когато и добро говорят. Аз оставих моя дом, напуснах наследието си, най-обичното на душата ми, отдадох в ръцете на враговете му. Моето наследие стана за мене като лъв у гора, издигна против мене гласа си, затова го намразих. Моето наследие ми стана като пъстра птица, върху която от цистърни се струпаха други грабливи птици. Вървете, събирайте се всички полски зверове, идете да го изядете. Много пастири развалиха лозето ми, стъпкаха с нозе делата ми, милият ми дял направиха пуста степ. Направиха го пустиня и той запустял, плаче пред мене. Цялата земя е опустошена, защото ни един човек не взима това при сърце. По всички планини и в пустинята... дойдоха опустошители, защото мечът Господен изпояда всичко от единия край на земята до другия. Няма мир за никоя плът. Те сяха пшеница, а пожънаха тръне. Измъчиха се и никаква полза не придобиха. Засрамете се прочи от такива ваши печалби поради пламения гняв Господен. Тъй казва Господ,
за всички мои зли съседи, които нападат дела, що дадох за наследство на моя народ Израиля, ето аз ще ги изтръгна от земята им и дома Юдин ще изтръгна из средата им. Но след като ги изтръгна, пак ще ги върна и помилувам и ще доведа всеки го в неговия дял и всеки го в земята му. И ако научат пътищата на моя народ да се кълнат в мое име, казвайки «Жив Господ!», както те научиха народа ми да се кълне във Ваала, ще се настанят сред моя народ. Ако пък не послушат, аз ще изкореня и съвсем ще изтребя такъв народ, казва Господ. Глава 13. Тъй ми рече Господ, иди си купи ленен пояс и припаши кръста си, нова вода го не тури. И аз купих пояс, както рече Господ, и препасах кръста си, и биде към мене слово Господне втори път. И ми бе казано, вземи пояса, що го купи, който е на кръста ти, и стани та иди при Ефрат, и го скрий там в някоя скална пукнатина. Аз отидох и го скрих при Ефрат, както ми заповяда Господ. А като се изминаха много дни, Господ ми каза, стани, иди при Ефрат и вземи оттам пояса, който ти бях заповядал да скриеш там. И аз отидох при Ефрат, изкопах и взех пояса от мястото, дето го бях скрил, и ето поясът беше развален и станал за нищо негоден. И биде към мене слово Господне. Тъй казва Господ, така ще сломя гордостта на Юда и голямата гордост на Йерусалим. Той е негоден народ, който не иска да слуша думите ми, живее по упорството на сърцето си и ходи след други богове, за да им служи, да им се кланя, ще бъде като той е пояс, който е за нищо негоден. Защото, както поясът прилепва у кръста на човека, така и аз прилепих към себе си целия Израилев дом и целия Юдин дом, казва Господ, за да бъдат мой народ и моя слава, хвала и украшение, но те не послушаха. Затова кажи им тая дума. Тъй казва Господ Бог Израилев, всеки винен мях се пълни с вино. Те ще ти кажат, нима не знаем, че всеки винен мях се пълни с вино, а ти им кажи, тъй казва Господ. Ето, аз ще наситя с вино до опиване всички жители на тая земя и царете, които седят на Давидовия престол, свещеници и пророци и всички Йерусалимски жители, и ще ги разбия един от друг. Бащи и синове заедно, казва Господ, няма да пощадя, няма да помилувам и не ще пожаля да ги изтребя. Слушайте и внимавайте. Не бъдете горди, защото Господ говори. Въздайте слава на Господа, вашия Бог, докле Той още не е напратил тъмнота и докле още нозете ви не се спъват по тъмни планини. Тогава вие ще очаквате светлина, а Той ще обърне в смъртна сянка и ще направи тъмнина. Ако пък не послушате това, душата ми в потайни места ще оплаква вашата гордост, ще плаче горко и очите ми сълзи ще леят, защото Господнето стадо ще бъде в плен откарано. Кажи на цари и на царицата, смирете се, седнете по-ниско, защото падна от главите ви венецът на вашата слава. Южните градове са затворени и няма кой да ги отваря, цял Юда в плен отвеждат, отвеждат го съвсем цял в плен. Дигнете очи и вижте идещите от към север, де е стадото, което ти беше дадено, прекрасното твое стадо. Какво ще кажеш, дъще Сионска, когато той те посети? Ти сама ги научи да началстват на тебе. Не ще ли те хванат болки, като жена, кога ражда? И ако речеш сърце си, защо ме постигна това? Поради многото ти беззакония, твоята пола се подигна и твоите пети си оголиха. Може ли етиопец да промени кожата си и леопард петната си? Тъй и вие можете ли да вършите добро, като сте навикнали да вършите зло? Затова ще ги развея като прах, разнасен от пустинен вятър. Ето, твоя жребий, частта, що съм ти отмерил, казва Господ, защото ти ме забрави и се надяваше на лъжа. Затова ще ти бъде вдигната полата върху лицето ти, за да се види твоята срамота. Видях твоето прелюбодейство и твоите бесни походи, които разпътства и гносоти и по могилите в полето, горкоти, Ерусалиме. Ти и след това не ще се очистиш. А до кога още? Глава 14.
Слово Господне, което биде към Еремия по случай на суша. Плаче Юда, портите му се събориха, почерняха на земята, и писък се дигна в Йерусалим. Велможи пращат слугите си за вода, те отиват при кладенците и не намират вода, връщат се с празни съдове, посрамени и смутени, те покриват главите си, понеже почвата се е напукала от бездъждие на земята, той и земеделците са смутени и покриват главите си. Дори и кошутата ражда в полето и оставя малките си, защото няма трева. И дивите осли стоят по високите места и гълтат въздух като чакали, очите им потъмняли, понеже няма трева. Макар нашите беззакония да свидетелстват против нас, но ти, Господи, върши с нас заради Твоето име. Голямо е нашето отстъпничество, съгрешихме пред Тебе. Надежда на Израиля, негов спасител в скръбно време, защо си като чужд в тая земя, като пътник отбил се да пренощува? Защо си като слисан човек, като юнак, който няма сили да спаси? И при все той ти, Господи, си посред нас и Твоето име е призовано върху ни, не ни оставяй. Тъй говори Господ към Твоя народ, задето обичат да се скитат, не спират нозете си, Господ не благоволи към тях. Спомня си сега беззаконията им и наказва греховете им. И рече ми Господ, не дай се моли за доброто на тоя народ. Ако постят, няма да чуя писъка им, и ако възнесат всесъжение и дар, няма да ги приема, но с меч, с глад и смор ще ги изтребя. Тогава рекох, Господи Боже, ето пророците им казват, меч няма да видите и глад не ще има у вас, но ще ви дам постоянен мир на това място. И рече ми Господ, пророците пророкуват лъжа в мое име. Аз не съм ги пращал, и не съм им давал заповеди, и не съм им говорил. Те ви проповядват лъжливи видения, гадания, суета и измислици от своето сърце. Затова, тъй казва Господ за пророците, те пророкуват в мое име, но аз не съм ги пращал. Те говорят, меч и глад не ще има в тая земя. С меч и глад ще бъдат изтребени тия пророци, и народът, комуто пророкуват, от глад и меч ще бъде натъркален по Йерусалимските улици, и не ще има кой да ги погребе, тях и жените им, синовете им и дъщерите им, и аз ще излея върху им тяхната лошотия. И кажи им тая дума, нека се леят сълзи из очите ми, денем и нощи ми да не престават, защото е голямо поражение. С тежък удар е поразена девицата, дъщерята на моя народ. Излизам на полето и ето убити с меч, влизам в града и ето умиращи от глад, дори и пророк и свещеник безсъзнателно бродят по земята. Нима ти съвсем отхвърли Юда? Нима на душа ти умръзна Сион? Защо ни тъй порази, че не можем да се изцерим? Чакаме мир и няма нищо добро, чакаме време за изцеление и ето ужаси. Съзнаваме, Господи, нечестието си, беззаконието на нашите бащи, че се грешихме пред Тебе. Не ни отхвърли заради Твоето име, не унизявай престола на Твоята слава, спомни си, не разваляй Твоя завет с нас. Има ли между суетните езически богове, които да произвеждат дъжд? Или може ли небето от само себе си да дава проливен дъжд? Не си ли Ти това, Господи Боже наш? Тебе се надяваме ние, защото Ти твориш всичко това. Глава 15. И рече ми Господ, да се изправиха пред лицето ми дори Моисей и Самуил, душата ми пак няма да се преклони към тоя народ. Отпади ги от лицето ми, нека си отидат. Ако пък те попитат къде да идем, кажи им. Тъй казва Господ, който е за смърт, да иде на смърт, и който е за меч, под меч, и който е за глад на глад, и който е за плен в плен. И ще напратя върху им четири вида смърт, казва Господ. Меч, за да убива, кучета, за да разкъсват, небесни птици и полски зверове, за да изяждат и изтребват. И ще направя да се озлобят против тях всички земни царства заради Манасия, син на юдейския цар Езекия, за онова, що той извърши в Йерусалим. Защото кой ще те пожали, Йерусалиме? Кой ще изяви състрадание към тебе и кой ще свърне при тебе да попита, добре ли си? Ти ме остави, казва Господ, отстъпи назад, за това ще простра върху тебе ръката си и ще те погубя.
Уморих се да показвам милост. Аз ги отвявам с веячка при портите на страната, лишавам ги от деца, погубвам моя народ, но те се не връщат от своите пътища. Вдовиците им у мене са повече от морския пясък. Ще напратя върху тях, върху майката на младежите, опустошител, попладне. Внезапно ще ги обхване страх и ужас. Лежи изнемощала тая, която е родила седем, предава дух. Още през деня зайде нейното слънце, тя е смутена и посрамена, и останалите от тях ще предам на меч пред очите на враговете им, казва Господ. Горко ми, моя майко, задето ме роди, човек, който се препира и кара с цяла земя, никому не съм давал под лихва, и мене никой не е давал, а в синца ме проклинат. Господ рече, краят ти ще бъде добър, и аз ще пренебрега да постъпва с тебе добре във време на нещастие и във време на скръб. Може ли желязо да счупи северно желязо и мед? Твоят имот и твоите съкровища ще предам на разграбване, без цена, заради всички твои грехове, във всички твои предели, и ще те изпратя с враговете ти в земя, която не познаваш, защото огън е пламнал в моя гняв, ще пламти върху всинца ви. О, Господи, ти всичко знаеш, спомни си за мене и посети ме и отмъсти за мене на моите гонители, по своето дълго търпение не дай ме погубват и знаеш, че заради тебе търпя хули. Намерих твоите думи и ги погълнах, и твоето слово ми биде за радост и веселие на сърцето, защото твоето име е призовано върху мене, Господи Боже Савоот. Не съм седял в събрание на шегубийци и не се веселих. Под тежката върху мене твоя ръка седях самин, защото ти ме бе изпълнил с негодование. Защо е тъй дълготрайна болката ми и раната ми тъй неизцерима, че не се е подава на лекуване? Нима ти ще бъдеш за мене като лъжлив извор, като неверна вода? На това тъй рече Господ, ако се обърнеш, ще те възстановя и ще стоиш пред лицето ми, и ако извлечеш скъпоценно от нищожно, ще бъдеш като моите уста. Те сами ще се обръщат към тебе, а не ти ще се обръщаш към тях, и ще те направя за този народ силна медна стена. Те ще воюват против тебе, ала не ще те надвият, защото аз съм с тебе, за да те спасявам и избавям, казва Господ. И ще те спася от ръцете на зли, и ще ти избавя от ръцете на притеснители. Глава 16. И биде към мене слово Господне. Не си взимай жена, и да нямаш ни синове, ни дъщери на това място, защото тъй казва Господ за синовете и дъщерите, които ще се родят в това място, и за майките им, които ще ги родят, и за бащите им, които ще ги произведат в тази земя. От тежка смърт ще умрат те, и не ще бъдат ни оплакани, ни погребани, ще бъдат тор на земното лице, с меч и с глад ще бъдат изтребени, и труповете им ще бъдат храна на птиците небесни и зверовете земни. Защото тъй казва Господ, не влизай в дома на ония, които тъгуват, и не ходи да плачеш и жалиш с тях, защото аз отнех от тоя народ моя мир, милост и съжаление, казва Господ, и ще умрат големи и малки в тая земя, и не ще бъдат погребани, и не ще ги оплакват, нито ще се нараняват, нито ще се стрижат за тях, и не ще разчупват заради тях хляб в жалейно време, за утеха поради умрелия, и не ще им подадат утешна чаша да пият за баща си и за майка си. Не влизай също и в къща за пир, да седиш с тях, да ядеш и да пиеш, защото тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев. Ето, аз ще прекратя това място пред ваши очи и във ваши дни глас на радост и глас на веселие, глас на младоженец и глас на невеста. Когато разкажеш на тия люди всички тия думи, и те ти рекат, защо Господ изрече върху нас цялото това голямо нещастие, и каква е нашата неправда, и кой е нашият грях, що съгрешихме пред нашия Господ Бог? Тогава речи им, за това, че вашите бащи ме оставиха, казва Господ, и тръгнаха след други богове, тям служиха и тям се покланеха, а мене оставиха и моя закон не пазиха. А вие постъпвате още по-лошо от бащите си и живеете всеки по упорството на злото си сърце, за да ме не слушате. Поради това ще ви изхвърля от тая земя, в земя, която не познавахте ни вие, ни бащите ви, и там ще служите на други богове денем и нощем, защото аз няма да окажа милост към вас.
Затова ето идат дни, казва Господ, когато вече не ще казват, жив е Господ, който изведе Израилевите синове из египетската земя, жив е Господ, който изведе Израилевите синове из северната земя и из всички земи, в които ги бе прогонил, защото ще ги върна в земята им, която дадох на отците им. Ето, аз ще пратя много рибари, казва Господ, и ще ги ловят. А после ще пратя много ловци, и те ще ги спогнат от всяка планина и от всеки хълм и от скалните проломи. Защото моите очи са върху всички техни пътища, те не са скрити от моето лице, и тяхната неправда не е скрита от очите ми. И ще им въздам преди всичко за тяхната неправда и за техния двоен грях, защото оскверниха земята ми с труповете на мръсотиите си, изгносотиите си напълниха наследието ми. Господи, сило мое, крепост мое и прибежище мое в скръбен ден, при тебе ще дойдат народите от земните краища и ще кажат, само лъжа наследиха нашите бащи, суета и това, от което няма никаква полза. Може ли човек да си направи богове, които, впрочем, не са богове? Затова ето, аз ще им покажа сега. Ще им покажа своята ръка и своята мощ и ще узнаят, че името ми е Господ. Глава 17. Грехът на Юда е написан със желязно лето, с диамантно острие начертан върху скрижарите на сърцето им и върху роговете на техните жертвеници. Като за свои синове, те си спомня за своите жертвеници и за своите дъбрави край зелени дървета на високи хълмове. Моята планина в полето, имотът и всички твои съкровища ще предам на разграбване, и всички твои оброчища за твоите грехове във всички твои предели. И ти, чрез себе си, ще се лишиш от наследието си, що ти бях дал, и ще те дам в робство на твоите врагове, в земя, която ти не познаваш, защото вие разпалихте огъня на гнева ми, той ще гори вечно. Тъй казва Господ, проклет, оня човек, който се надява на човек, и плът прави своя опора, и чето сърце страни от Господа. Той ще бъде като мирика в пустиня, и не ще види, кога дойде доброто, и ще се засели в горещи пустинни места, земя безплодна и необитаема. Благословен он е човек, който се надява на Господа, и комуто надеждата е Господ, защото той ще бъде като дърво, посадено при води, и което пуска корените си край потока. Не знае то, кога настава пек. Листата му са зелени, и във време на суша то се не бои и не престава да дава плод. Лукаво е човешкото сърце, повече от всичко, и съвсем е покварено. Кой ще го знае? Аз, Господ, прониквам в сърцето и изпитвам вътрешностите, за да въздам всеки му според пътя му и според плодовете на делата му. Ярабица лежи върху яйца, които не е снесла. Такъв е оне, който с неправда придобива богатство. Той ще го стави в половината на дните си и ще остане глупец при свършика си. Престолът на славата, възвишен от начало, е място на нашето освещение. Ти, Господи, си Израилева надежда, всички, които те оставят, ще се посрамят. Които отстъпват от мене, ще бъдат на пръст написани, защото оставиха Господа извора на жива вода. Изцели ме, Господи, и изцелен ще бъда, спаси ме и спасен ще бъда, защото ти си моя хвала. Ето те ми казват, де е словото Господне, нека дойде. Аз не бързах да стана пастир от тебе и не желаях бедствения ден. Ти знаеш това, което е излязло из устата ми и открито пред твоето лице. Не бъди страшен за мене, ти си моя надежда в ден на неволя. Нека се посрамят моите гонители, но аз не ще се посрамя. Нека се разтреперят, но аз не ще се разтреперя. Напрати върху тях злочест ден и съкруши ги с двойно съкрушение. Тъй ми каза Господ, иди и застани при портите на синовете народни, през които влизат юдейските царе и през които излизат, и при всички Йерусалимски порти, и казвай им, царе юдейски, цяла Юдео и всички Йерусалимски жители, които влизате през тия порти, чуйте словото Господне. Тъй казва Господ, пазете душите си и не носете товар в съботен ден и не го внасяйте през Йерусалимските порти
и не изнасяйте товар от къщите си в съботен ден, и не вършете никаква работа, но светете съботния ден, тъй както съм заповядал на вашите бащи, които, впрочем, не послушаха и не дадоха ухо, но станаха твърдоглави, за да не слушат и приемат поука. И ако ме послушате, казва Господ, да не носите товар в съботен ден през портите на този град и осветявате съботата, не вършайки този ден никаква работа, то през портите на този град ще влизат царе и князе, които седят на Давидовия престол, които се возят на колесници и на коне, те и князети, юдеи и иерусалимски жители, и този град ще бъде вечно обитаем. И ще дохождат из градовете юдейски и с иерусалимските околности и из Вениаминовата земя от равнини и планини от юг, и ще принасят се съжение и жертва, хлебен принос, ливани, благодарствени жертви в дома Господен. Ако пък ме не послушате, за да осветявате съботния ден и да не носите товар, кога влизате в Йерусалимските порти в съботен ден, то ще запаля огън в портите му и той ще погълне Йерусалимските чертози и не ще изгасне. Глава 18. Слово, което биде към Еремия от Господа. Стани, та слез в дума на гранчаря, и там ще ти ява моите думи. И слязох в дума на гранчаря, и ето той работеше своята работа на колелото. И съдът, който гранчарят правеше от глина, се развали в ръцете му, и той изново направи от него друг съд, какъвто му текна да направи. И биде слово Господне към мене. Доме Израилев, не мога ли постъпи с вас, както той е гранчар, казва Господ. Ето, каквото е глината в ръцете на гранчаря, това сте и вие в моите ръце, доме Израилев. Понякога аз кажа за някой народ и царство, че ще го изкореня, съкруша и погубя, но ако той е народ, върху който съм изрекал това, се обърне от лошите си дела, аз отлагам злото, що съм намислил да му сторя. А понякога кажа за някой народ и царство, че ще го устроя и утвърдя, но ако той върши зло пред моите очи и не слуша гласа ми, ще отменя доброто, с което съм искал да го облагодетелствам. И тъй, кажи на мъжете юдини и на жителите Йерусалимски, тъй казва Господ, ето, аз ви готвя зло и кроя нещо против вас, затова обърнете се всеки от лошия си път и изправете пътищата си и постъпките си. Но те казват, не се надявай, ние ще си живеем според както си щем и ще постъпваме всеки според упорството на злото си сърце. Затова, тъй казва Господ, попитайте между народите, чувал ли е някой нещо подобно. Твърде гнусни дела извърши Израилевата девица. Напуска ли си ливанският сняг планинската скала и пресекват ли по други места течащите студени води? А моят народ ме остави. Те кадят на суетните, препънаха се в пътищата си, оставиха древните пътища, за да ходят по пътеки по непрокаран път, за да направят земята си ужас, постоянна гаврата и че всеки, който минава през нея, ще се слиса и ще поклати глава. Като източен вятър ще ги пръсна пред вражето лице, гърбом, а не с лице ще се обърна към тях, в деня на тяхната неволя. А те казаха, дойдете да направим заговор против Еремия, защото не е изчезнал закон освещеника и съвет у мъдри и думи у пророка, дойдете да го поразим с език и да не внимаваме на думите му. Послушай ме, Господи, и чуй гласа на моите противници. Трябва ли да се връща зло за добро? А те копаят яма за душата ми. Спомни си, че стоя пред твоето лице, за да говоря добро за тях, за да отвърна от тях твоя гняв. И тъй, предай синовете им на глад и подложи ги на меч. Да бъдат жените им бездетни и вдовици, мъжете им да бъдат със смърт поразени, а младежите им умъртвени и смечна война. Да се чува от къщите им писък, кога внезапно напратиш върху им полковете, защото те копаят яма, за да ме хванат, и тайно поставиха примка за нозете ми. Но ти, Господи, знаеш всичките им заговори против мене, за да ме умъртвят. Не дай прощава неправдите им, и греха им не дай изглажда пред лицето си, да бъдат повалени пред тебе, действай против тях, кога си гневен. Глава 19. Тъй рече Господ, иди купи глинена стомна от гранчаря и вземи със себе си най-старите от народа и свещенническите старейшини
и излез в долината на Еномовите синове, която е пред Харшитски порти, и обяви там думите, които ще ти кажа, и речи. Царе юдейски и жители Йерусалимски, чуйте словото Господне. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев. Ето, аз ще напратя върху това място нещастие, който чуе за него, ще му писнат ушите. Задето ме оставиха и чуждо направиха това място, и къдят в него на други богове, които не познаваха ни те, ни бащите им, ни юдейските царе, напълниха това място с невинна кръв. Издигнаха оброчища Ваалу, за да горят синовете си с огън за всесъжение Ваалу, което аз не съм заповядвал, не съм говорил и което и на ум не ми е идвало. Затова ето и да дни, казва Господ, когато това място не ще се вече нарича Тофет или долина на Еномовите синове, но долина за убиване, и ще унищожа съвета на Юда и на Йерусалим в това място и ще ги поразя с меч пред лицето на враговете им, с ръката на тия, които искат душата им, и ще дам труповете им за храна на птиците небесни и на зверовете земни. И ще направя този град ужас и гавра. Всеки, който минува през него, ще се слиса и ще подсвирне, гледайки многото му рани. И ще ги нахраня с плътта на синовете им и с плътта на дъщерите им, и всеки ще даде плътта на своя ближен, намирайки се в обсади и в отеснение, когато ги притиснат враговете им и уния, които искат душата им. Изтруши стомната пред очите на мъжете, които ще дойдат с тебе, и кажи им. Тъй казва Господ Савоот, тъй ще се круша тоя народ и тоя град, както е струшен тоя гранчарски съд, който вече не може да стане цял, и ще ги погребват в Тофет, по нямане място за погребване. Тъй ще постъпя с това място, казва Господ и с неговите жители, и тоя град ще направя подобен на Тофет. И къщите на Йерусалим, и къщите на юдейските царе ще бъдат, като мястото Тофет, нечисти, защото върху покрива на всички къщи кадят из цялото воинство небесно и извършват възлияние на чужди богове. И дойде Еремия от Тофет, дето Господ го бе пращал да пророкува, и застана в двора на дома Господен и каза на целия народ. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев. Ето, ще напратя върху тоя град и върху всички техни градове цялото нещастие, което изрекох против него, защото те са твърдоглави и не слушат моите думи. Глава 20. Когато Пасхор, Емеров син, свещеник и надзорник дума Господен, чу, че Еремия изговорил пророчески тия думи, той удари пророка Еремия и го тури в клада, що беше до горните порти Вениаминови при дума Господен. Ала на другия ден Пасхор освободи Еремия от кладата, и Еремия му рече: «Не Пасхор, си реч мир от вред, те нарече Господ, а Магор Мисавив, си реч ужас от вред, защото те казва Господ, ето, аз ще те направя ужас за тебе самия и за всички твои приятели, и ще паднат от меча на враговете ти, и очите ти ще видят това, и цял Юда ще предам в ръцете на Вавилонския цар, който ще ги откара в Вавилон и с меч ще ги порази, и ще предам всичкото богатство на този град, целият му имот и всичките му скъпоценности и всички съкровища на царете юдейски ще дам в ръцете на враговете им, които ще ги разграбят, ще ги вземат и ще ги отнесат в Вавилон. И ти, Пасхоре, и всички, които живеете в твоята къща, ще отидете в плен и ще отидеш в Вавилон. Там ще умреш и там ще бъдеш погребан ти и всички твои приятели, на които ти лъжливо пророкуваше. Ти, Господи, ме увличаше, и аз съм увлечен. Ти си по-силен от мене и надви, и аз всеки ден съм за присмех, всеки се гаври с мене. Защото, щом заговоря, викам за насилие, викам за разорение, понеже словото Господне стана за мене безчестие и всекидневен присмех. И си спомних, няма да напомням за него, нито ще говоря вече в негово име, но в сърце ми беше като че ли разпален огън, заключен в костите ми, и аз се измъчих да го задържам и не можах. Защото аз слушах шушукане от мнозина, заплаха от вред, заявете, казваха те, и ние ще го обвиним. Всички, които живяха с мен в мир, ме дебнат, не ще ли се спъна, може би казват, той ще се улови, а ние ще го надвием и ще му отмъстим. Но с мене е Господ, като силен ратоборец, затова моите гонители ще се спънат и не ще надвият.
Твърде много ще се посрамят, защото постъпваха неразумно, посрамата ще бъде вечна, никога не ще бъде забравена. Господи на силите, ти изпитваш праведния и виждаш вътрешността и сърцето. Дай да видя твоето отмъщение от тях, защото те поверих делото си. Пейте Господу, хвалете Господа, защото Той спасява душата на бедния от ръце злодейски. Проклет да е денят, в който си родих, денят, в който ме роди майка ми, да не бъде благословен. Проклет да е човекът, който е занесъл вест на баща ми и е казал, роди ти се син, и с това го е много зарадвал. И да стане с този човек, каквото с градовете, които Господ разруши и не пожали, да чува той утрин писък и на пладне ридание, задето ме не убив самата отроба, тъй, че майка ми да станеше мой гроб, и отробата й да останеше вечно бременна. За какво съм излязал из отробата, за да гледам мъки и скърби, и дните ми да изминават в безславие? Глава 21. Слово, което биде от Господа към Еремия, когато цар Седекия изпрати до него Пасхора, Молхиевия син и свещеник Софония, син на Маасея, за да му кажат. Попитай Господа за нас, защото вавилонският цар Навуходоносор воюва против нас. Може би Господ ще направи с нас някои от своите чудеса, за да се отегли оне от нас. И речи им Еремия, това кажете на Седекия. Тъй каза Господ Бог Израилев, ето, аз ще обърна назад военните оръжия, които са в нашите ръце, с които се биете с вавилонския цар и с халдейците, които ви обсажат извън стените, и ще ги събера сред този град. И сам ще воювам против вас, с простряна ръка и с яка мишца, с гняв и с ярост и с голямо негодуване, и ще поразя всичко, що живее в този град, и човеци, и добитък, от лют мор ще измрат те. А след това казва Господ, юдейският цар Селекия, слугите му народа и избавените в този град от мор, от меч и от глад, ще предам в ръцете на Навуходоносора, вавилонският цар, в ръцете на враговете им и в ръцете на уния, които искат душата им, и той ще ги порази с остър меч и не ще ги пощади, не ще пожали и не ще се смили. И кажи на този народ, тъй казва Господ, ето аз ви предлагам път към живот и път към смърт. Който остане в този град, ще умре от меч, от глад и от мор, а който излезе и се предаде на халдейците, които ви обсаждат, ще бъде жив и душата му ще бъде вместо печалба. Защото аз обърнах лицето си против този град, казва Господ, за зло, а не за добро. Той ще бъде предаден в ръцете на вавилонския цар и той ще го с огън изгори. И към дума на юдейския цар кажи, слушайте словото Господне. Доме Давидов, тъй казва Господ, от ранно утро извършвайте съд и отървайте обидени от ръцете на обидника, за да не избухне като огън моята ярост и да не се разпали поради вашите зли дела до там, че никой да не може го угаси. Ето аз съм против тебе, жителко на долината, скало в равнината, казва Господ, против вас съм, които казвате, кой ще излезе против нас и кой ще влезе в нашите жилища? Но аз ще ви накажа според плодовете на делата ви, казва Господ, и ще запаля огън във вашата гора, който ще погълне всичко около нея. Глава 22. Тъй рече Господ, слез дума на юдейския цар, кажи това слово и речи. И слушай словото Господне, цар юдейски, който седиш на Давидовия престол, и ти, и твоите слуги, и твоите люди, които влизат през тия порти. Тъй казва Господ, извършвайте съд и правда, и отървайте обидени от ръцете на притеснителя, не обиждайте и не притеснявайте пришалец, сирак и вдовица, и не проливайте невинна кръв на това място, защото ако изпълнявате това слово, през портите на този дом ще влизат царе, които седят вместо Давида на престола му, които се возят на колесници и на коне, те и слугите им и людите им. Ако пък не послушате тия думи, кълна се в мене, казва Господ, че тоя дом ще запустее. Защото тъй казва Господ за дума на юдейския цар. Ти си за мене Галаад и Ливански връх, но аз ще направя тебе пустини и градовете ти необитаеми. И ще приготвя против тебе изтребители, всеки със своето оръжие, и те ще изсекат най-хубавите твои кедри
и ще ги хвърлят в огън. И много народи ще преминават през този град и ще казват един другиму: защо Господ тъй постъпи с този голям град? И ще отговорят: за това, че те оставиха завета на Господа своя Бог и се покланяха на други богове и там служиха. Не плачете за умрелия и не жалете за него, но горко плачете за оногова, който отива в плен, защото той вече няма да се върне и няма да види родината си. Защото тъй казва Господ за Салума, син на юдейския цар Йосия, който царува след баща си Йосия и който излезе из това място, той вече няма да се върне тук, но ще умре там, дето го откараха пленник и вече няма да види тая земя. Горко ономува, който гради своя дом с неправда и своите горници с беззаконие, който принуждава ближния си да работи даром и не му дава платата му, който казва, ще си построя голяма къща и широка горница, и който си отваря прозорци, обковава ги с кедър и багри с червена боя. Мислиш ли цар да станеш, като си се обградил с кедър? Баща ти яди и пи, но върши съд и правда, и затова му беше добре. Той разглеждаше делото на беден и сиромах, и затова му беше добре. Не значи ли това да ме познаваш, казва Господ? Но твоите очи и твоето сърце са обърнати само към корист за себе си и към проливане невинна кръв, за да притесняваш и насилваш. Затова тъй казва Господ за Йоакима, син на юдейския цар Йосия: няма да го оплакват. Уви, брате, и уви, сестро, няма да го оплакват. Уви, господарю, и уви, негово величие. Като осел ще бъде той погребан, ще го изкарат и ще го хвърлят далеч от Йерусалимските порти. Качи се на Ливан и викай, издигни гласа си на Васан и викай от Аварин, защото погубени са всички твои приятели. Аз ти говорих през твоето добруване, но ти каза, няма да послушам. Такова беше твоето поведение още от младини, че ти не слуша гласа ми. Всички твои пастири вятър ще отнесе и твоите приятели в плен ще отидат, и тогава ти ще бъдеш посрамен и постиден за всички твои злодеяния. Ти, който живееш на Ливан, който си свил гнездо в кедрите, колко окаян ще бъдеш, кога те постигнат мъки като болки на жена, кога ражда. Жив съм аз, каза Господ. Да беше юдейският цар Иехония, Йоакимовият син, пръстен на дясната ми река, и оттам ще те откъсна и ще те предам в ръцете на ония, които искат душата ти, и в ръцете на ония, от които се боиш, в ръцете на вавилонския цар Навуходоносора, и в ръцете на халдейци. И ще изхвърля тебе и майка ти, която те е родила в чужда земя, дето не сте се родили, там ще умрете, а в земята, дето душата им ще желая да се върне, там няма да се върнат. Нима той човек Иехония е създание презряно, отхвърлено, или той е негодна съдина? Защо са те изхвърлили? Кой племето му и хвърлени в земя, която не са познавали? О, земьо, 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 слушай словото Господне, тъй казва Господ. Запишете този човек като лишен от деца, като човек злополучен в дните си, защото вече никой от племето му не ще седи в Давидовия престол и не ще владее в Юдея. Глава 23. Горко на пастирите, които погубват и разпъжат овците на моето паство, казва Господ. Затова тъй казва Господ, Бог Израилев към пастирите, които пасат моя народ. Вие разпръснахте моите овци, прокудихте ги и не се грижите за тях. Ето аз ще ви накажа за злите ви деяния, казва Господ. И ще събера остатъка от моето стадо из всички земи, където бях ги изгонил, и ще ги върна в кошарите им, и ще се плодят и размножават, и ще поставя на тях пастири, които ще ги пасат. И те вече не ще се боят и плашат, и не ще се губят, казва Господ. Ето настъпва дни, казва Господ, и ще въздигна на Давида праведна младочка, и ще се възцари цар, който ще постъпва мъдро и ще върши съд и правда на земята. В негови дни Юда ще се спаси, и Израил ще живее безопасно, и ето неговото име, с което ще го наричат Господ, наше оправдание. Затова ето настъпва дни, казва Господ, когато вече не ще говорят жив Господ, който изведе Израилевите синове из египетската земя, а жив Господ, който изведе и който доведе племето на Израилевия дом от северната земя и от всички земи, където ги бе изгонил,
и ще живеят земята си. За пророците сърцето ми се къса в мене. Всичките ми кости се тресат, аз съм като пиян, като човек, комуто е надвило виното заради Господа и заради Неговите святи думи. Защото земята се напълни с прелюбодейци, защото земята плаче от проклятие, и съхнаха пустинни пазбища, защото стремежът им е зло, а силата им неправда, защото и пророк, и свещеник са лицемерци, дори и в моя дом аз намерих нечестието им, казва Господ. Затова пътят им ще бъде като плъзгави места в тъмнина. Ще ги бутнат, и те ще паднат там, защото аз ще напратя върху тях бедствие в годината, когато ги посетя, казва Господ. И у пророците на Самария аз видях безумие, те пророкуваха в името на Ваала и въведоха в заблуда моя народ Израиля. Но у пророците на Йерусалим виждам нещо ужасно. Те прелюбодействат и ходят в лъжа, подкрепят ръцете на злодейци, та никой да се не отвърне от нечестието си. Те всички са пред мене като Содом и жителите му като Гомора. Затова те казва Господ Саваот за пророците. Ето, ще ги нахраня с пелин. И ще ги напоя с жлъчна вода, защото от Йерусалимските пророци се разнесе нечестието по цялата земя. Тъй казва Господ Саваот, не слушайте думите на пророците, които ви пророкуват. Те ви лъжат, разказват измислици от сърцето си, а не това, що иде от уста Господни. Те постоянно говорят на уния, които ме не зачитат. Господ рече, мир ще имате. И всеки му, който ходи по упорството на сърцето си, казват, зло не ще ви сполети. Защото кой е стоял в съвета на Господа и е виждал и слушал Словото му? Кой се е вслушвал Словото му и го е чул? Ето иде буре Господня с ярост, буре страшна и ще се свие върху главата на нечестивците. Гневът на Господа не ще се отвърне, докле той не извърши, докле не изпълни намеренията на сърцето си. В последните дни ясно ще разберете това. Аз не съм пращал тия пророци, те сами са се разтичали, аз не съм им говорил, а те пророкуваха. Ако те бяха стояли в моя съвет, то щяха да обявят на моя народ думите ми и щяха да ги отклоняват от лошия им път и от лошите им дела. Нима аз съм Бог само отблизо, казва Господ, а не Бог и отдалеч. Може ли се скри човек на тайно място, дето аз не би го видял, казва Господ? Не изпълням ли аз небе и земя, казва Господ? Аз слушах какво говорят пророците, които в мое ми пророкуват лъжа. Те казват, присъни ми се, присъни ми се. Дълго ли ще трае това в сърцето на пророците, които пророкуват лъжа, които пророкуват измама от сърцето си? Мислят ли те, чрез своите сънища, които разказват един другиму, да доведат моя народ до там, че да забрави името ми, както бащите им забравиха името ми заради Ваала? Пророк, който е видял сън, нека го и разказва като сън. А у когото е моето слово, нека говори вярно словото ми. Какво общо има мекина с чисто зърно, казва Господ. Моето слово не е ли като огън, казва Господ, и не е ли като чук, който разбива скала? Затова ето, аз съм против пророците, казва Господ, които крадат думите ми един от други. Ето, аз съм против пророците, казва Господ, които боравят със свой език. А казват, той рече, ето аз съм против пророците, на лъжливи сънища, казва Господ, които ги разказват и чрез свои измами и ластене заблуждават моя народ, когато аз не съм ги пращал, нито съм им заповядвал, и те не пренасят никаква полза на този народ, казва Господ. Ако те попита този народ, или пророк, или свещеник, какво е бремето от Господа, ти им кажи, какво бреме? Аз ще ви напусна, казва Господ. Ако пророк или свещеник или народ каже бреме от Господа, аз ще накажа този човек и дума му. Тъй говорете един други му, и брат брату, какво отговори Господ, или какво каза Господ. А тая дума, бреме от Господа, занапред не употребявайте, защото на такъв човек бреме ще бъде думата му, понеже вие изобачавате думите на живия Бог, Господа Савота, нашия Бог. Тъй казвай на пророка, какво ти отговори Господ, или какво ти каза Господ. Ако пък все още казвате бреме от Господа, то тъй казва Господ. Задето говорите тая дума бреме от Господа, когато аз съм пратил да ви кажат не говорете бреме от Господа, затова ето, аз ще ви забравя съвсем,
ще ви оставя и ще отхвърля от лицето си този град, който дадох вам и на отците ви, и ще туря върху вас вечен позор и вечно безчестие, което не ще се забрави. Глава 24. Господ ми показа. И ето две кошници с смокини, турени пред храма Господен. След като вавилонския цар Навуходоносор изведи из Йерусалим пленени юдейския цар Тихония, Йоакимов син, и юдейските князе с дърводелците и ковачите и ги отведе в Вавилон. Едната кошница беше с смокини твърде добри, каквито биват ранните смокини, а другата кошница с смокини твърде лоши, които поради лошивината им не можеха да се ядат. И попитаме Господ, що виждаш, Еремие? Аз отговорих: смокини. Добрите смокини са твърде добри, а лошите твърде лоши, тъй че не могат да се ядат, защото са твърде лоши. И биде към мене слово Господне, тъй казва Господ Бог Израилев. Като тия добри смокини, аз ще припозная добри юдейски преселници, които аз изпратих от това място в халдейската земя, и ще обърна към тях моите очи за тяхно добро, и ще ги върна в тая земя, и ще ги уредя, а не съсипя, и ще ги посъдя, а не изкореня, и ще им дам сърце да ме познават, че аз съм Господ, и те ще бъдат мой народ. Аз пак ще бъда техен Бог, защото те ще се обърнат към мене от все сърце. А за лошите смокини, които и не могат да се ядат, поради лошевината им, тъй казва Господ. Такива аз ще направя юдейския цар Седекия и князете му и другите йерусалимци, които остават в тая земя и които живеят в египетската земя, и ще ги предам на озлобление и за тежко страдание във всички земни царства, за поругание, за приказ, за присмехи и за проклятие по всички места, където ще ги прогоня. И ще напратя върху тях меч, глад и мор, докле ги не изтребя от земята, която дадох тям и на отците им. Глава 25. Слово, което биде към Еремия за цял юдейски народ, в четвъртата година на юдейския цар Йоакима, Йосиев син, тая беше първа година на вавилонския цар Навуходоносора, и което пророк Еремия изрече към цял юдейски народ и към всички йерусалимски жители, като каза: от 13-та година на юдейския цар Йосия, син Амонов, до днес, ето вече 23 години, биде към мене слово Господне, и аз от ранно утро ви говорих, и вие не послушахте. Господ праща при вас всички свои раби, пророците, от ранно утро праща, и вие не послушахте, и не наклонявате ухо да слушате. Вам казваха: отвърнете се всеки от лошия си път и от лошите си дела, и живейте в земята, която Господ даде вам и на вашите отци от века до века, и не ходете след други богове, да им служите и да им се покланяте, и не ме разгневявайте с делата на ръцете си, и не ще ви сторя зло. Но вие ме не послушахте, казва Господ, и ме гневихте с делата на ръцете си за зло на себе си. Затова тъй казва Господ Савоот: задето не послушайте моите думи, ето аз ще пратя и ще взема всички северни племена, казва Господ, и ще пратя до вавилонския цар Навуходоносора, моя раб, и ще ги доведа против тая земя и против жителите и против всички околни народи, и съвсем ще ги изтребя, и ще ги направя за ужас, за присмех и вечно запустение, и ще прекратя от тях глас на радост и глас на веселие, глас на младоженици, глас на невеста, звук от воденични камъни и светлина от светило, и цялата тая земя ще стане пустиня и ужас. И тия народи ще служат на вавилонския цар 70 години. И когато се изпълнят 70 години, ще накажа вавилонския цар и онзи народ, казва Господ, за тяхното нечестие, и халдейската земя, и ще я направя вечна пустиня. И ще изпълня над тая земя всички мои думи, които съм изрекал против нея, всичко написано в тая книга, което Еремия пророчески изрече против тия народи. Защото и тях ще поробят многобройни народи и велики царе, и аз ще им въздам според техните постъпки и според делата на ръцете им. Защото тъй ми каза Господ Бог Израилев: вземи и с ръката ми тая чаша с вино от ярост, и напои от нея всички народи, при които те пращам. И те ще пият, и ще попитат, и ще обезумеят, щом видят меча, който аз пратя против тях.
и взех чашата из ръката Господня и напоих от нея всички народи, при които Господ ме прати, Йерусалим и юдейските градове, и царете му и князете му, за да ги опустоша и направя ужас, присмих и проклятие, както се вижда сега, фараона, египетският цар, слугите му, князете му и целия му народ, целия смесен народ и всички царе на земя Уц, и всички царе на филистимската земя, Аскалон и Газа, Екрон и остатъците на Азот, Едома, Моава и Амоновите синове, всички царе на Тир и всички царе на Сидон, царете над островите, които са отвъд морето, Дедана, Тема, Буза и всички, които стрижат скулуфите си, всички царе на Арабия и всички царе на разноплемените народи, които живеят в пустинята, всички царе на Зимврия и всички царе на Елам, всички царе на Мидия, всички царе на север, близки един до друг и далечни, и всички земни царства, що са по лицето на земята, а царят на Сесах ще пие след тях. И кажи им, тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, пийте и се опийте, и повръщайте, и паднете, и не ставайте, кога видите меча, който ще пратя против вас. Ако пък се откажат да вземат чашата из ръката ти, за да пият, то кажи им, тъй казва Господ Савоот, непременно ще пиете, защото ето на този град, над който се призова моето име, аз почвам да нанасям нещастие, та вие ли ще останете ненаказани? Не, не ще останете ненаказани, защото аз призовавам меч против всички, що живеят на земята, казва Господ Савоот. Затова пророкувай им всички тия думи и им кажи. Господ ще прогърми от висенето, и от своето свято жилище ще издигне глас, страшно ще прегърми против своето селище, както оние, що тъпчат в дни, ще извика против всички, що живеят по земята. Шумът ще достигне земните краища, защото Господ се бори с народите. Той ще се съди с всяка плът, нечестивите ще предаде на меч, казва Господ. Тъй казва Господ Савоот. Ето нещастието ще минава от народ към народ, и голям вихър ще се подигне от краищата земни, и в уния дни, поразени от Господа, ще има от единия край на земята до другия, те не ще бъдат оплакани, нито прибрани и погребани, ще бъдат тор по земното лице. Ридайте пастири, и стенете, и посипете се с пепел вождове на стадото, защото се изпълниха дните ви, за да бъдете заклани и разпиляни, и ще паднете като скъпа съдина. И не ще има убежище за пастирите и спасение за вождовете на стадото. Чува се писък от пастирите и ридание от вождовете на стадото, понеже Господ опустоши пастбищата им. Яростта на Господния гняв изтребе мирните селища. Той остави жилището си като лъв, и земята им стана пустини от яростта на опустошителя и от пламения му гняв. Глава 26. В началото на царуването на юдейският цар Йоакима, Йосиев син, биде такова слово от Господа, тъй казва Господ. Застани в двора на Господния дом и кажи към всички градове на Юдея, които дохаждат да се покланят в Господния дом, всички уния думи, каквито ще ти заповядам да им кажеш, ни дума да не пропуснеш. Може би те ще послушат и ще се отвърнат всеки от лошия си път. И тогава аз ще отменя бедствието, което мисля да им изпратя за лошите им работи, и речи им. Тъй казва Господ, ако ме не послушате и не ходите по моя закон, който съм ви дал, и не внимавате в думите на моите раби, пророците, които пращам при вас, пращам ги от ранно утро, с което вие не слушате, то с този дом ще направя същото, каквото с Силом, и този град ще предам за проклятие на всички земни народи. Свещеници и пророци и цял народ слушаха Еремия, когато говореше тия думи в дома Господен, и когато Еремия каза всичко, що Господ му бе заповядал да каже на целия народ, тогава свещениците и пророците и целия народ го хванаха и рекоха, ти трябва да умреш. Защо пророкуваш в името на Господа и казваш, и тоя дом ще стане като Силом, и тоя град ще запустее, ще остане без жители? И целият народ се струпа около Еремия в дома Господен. Когато юдейските князе чуха това, дойдоха от царския дом в дома Господен и седнаха при входа на новите порти на дома Господен. Тогава свещениците и пророците рекоха тъй на князете и на целия народ.
Той човек трябва да бъде осъден на смърт, защото пророкува против този град, както чухте с ушите си. И рече Еремия на всички князе и на целия народ: Господ ме прати да пророкувам против този дом и против този град. Всички тия думи, що чухте, и тъй. Оправете вашите пътища и вашите дела и послушайте гласа на Господа, вашия Бог, и Господ ще отмени бедствието, което изрече против вас. А колкото за мене, ето аз съм във ваши ръце. Правете с мене каквото ви се стори добро и справедливо. Само знайте добре, че ако ме умъртвите, невинна кръв ще вземете върху себе си и върху този град и върху жителите му, защото наистина Господ ме прати при вас да каже на ушите ви всички тия думи. Тогава князете и целия народ рекоха на свещеници, на пророците: Той човек не подлежи на смъртна присъда, защото той ни говори в името на Господа, нашия Бог. И някои местни старейшини станаха и казаха към цялото събрание народно: Михей Моръститец пророкува в дните на юдейския цар Езекия и говори на целия юдейския народ. Тъй казва Господ Саваот: Сион ще бъде разоран като нива, и Йерусалим ще стане куп развалини, и планината в тоя дом като горист хълм. Умъртви ли го заради това юдейския цар Езекия и цар Юда? Не оплаши ли се той от Господа и не моли ли Господа, и Господ отмени бедствието, което беше изрекал против тях, а ние да навлечем ли и такова голямо зло на душите си? Пророкува в името на Господа и някой си Урия, син на Шемай от Кариятиарим. Пророкува и против този град, и против тая земя със същите думи, както Еремия. Когато чу думите му цар Йоаким и всички негови велможи и всички князе, царят поиска да го умъртви. Като чу това, Урия се оплаши и побегна и се удалечи в Египет. Но цар Йоаким прати и в Египет люде, Елиатана, Ахборовия син и други с него, и изведоха Урия из Египет и доведоха го при цар Йоакима, и той го умъртви с меч и хвърли трупа му на простонародните гробища. Но ръката на Сафановия син Ахикама опази Еремия и не го даде в ръцете на народа да го убие. Глава 27. В началото на царуването на юдейския цар Йоакима, Йосиев син, биде от Господа това слово към Еремия. Тъй ми рече Господ: Направи си окови и хомоти си ги тури на шията и прати също такива на идумейския цар, на моавитския цар, на царя на Амоновите синове, на тирския цар и на сидонския цар, по пратеници, които са дошли в Йерусалим при юдейския цар Седекия. И поръчи им да кажат на господарите си: Тъй казва Господ Саваот, Бог Израилев, тъй кажете на вашите господари: Аз сътворих земята, човека и животните, които са по земното лице, с великата си мощ и с пространната си мишца, и я предадох комуто ми бе благоугодно. И сега аз предавам всички тия земи в ръката на вавилонския цар Навуходоносора, мой раб, дори и полските зверове му предавам, за да му служат. И всички народи ще служат нему и на сина му и на внука му, докле дойде време и на земята му и на самия него, и ще му служат много народи и велики царе. И ако някой народ и царство не иска да служи на вавилонския цар Навуходоносора и не ще наведе врат под хомота на вавилонския цар, тоя народ аз ще накажа с меч, с глад и с мор, казва Господ, докле ги не изтребя чрез ръката му. И вие не слушайте вашите пророци и вашите гадатели, вашите съновидци, вашите магьосници и вашите звездобройци, които ви казват: Няма да служите на вавилонския цар, защото те ви пророкуват лъжа, за да ви удърчат от земята ви, таз да ви изгони и вие да загинете. А народа, който наведе врат под хомота на вавилонския цар и му служи, ще оставя в земята му, казва Господ, и той ще обработва и ще живее в нея. И на юдейския цар Седекия аз говорих със същите тия думи, думайки: Наведете врат под хомота на вавилонския цар и служете нему и на народа му и ще бъдете живи. Защо да умираш ти и народът ти от меч, от глад и от мор, както каза Господ за този народ, който не ще служи на вавилонския цар? И не слушайте думите на пророците, които ви казват: Няма да служите на вавилонския цар, защото те ви пророкуват лъжа. Аз не съм ги пращал, казва Господ, и те лъжливо пророкуват в мое име,
за да ви изгони и да загинете, вие и пророците ви, които ви пророкуват. Говореха на свещениците и на целия този народ. Тъй казва Господ, не слушайте думите на вашите пророци, които ви пророкуват и казват, ето, скоро ще бъдат върнати от Вавилон съдовете на дома Господен, защото те ви пророкуват лъжа. Не дейте ги слуша, служете на Вавилонския цар и живейте. Защо да докарвате този град до опустошение? Ако пък те са пророци и ако от тях има слово Господне, нека ходатайстват пред Господа Саваота, та съдовете, които остават в дома Господен, в дома на юдейския цар и в Йерусалим, да не отиват във Вавилон, защото тъй казва Господ Саваот за стълбовете и за медното море, и за поднощите, и за другите вещи, които останаха в този град, които вавилонският цар Навуходоносор не взе, когато отиде от Йерусалим във Вавилон, юдейският цар Йехония, Йоакимов син, и всички видни юдеи и ерусалимци, защото той казва, Господ Саваот, Бог Израилев за съдовете, които останаха в дома Господен, в дома на юдейския цар и в Йерусалим, те ще бъдат отнесени във Вавилон и ще останат там, докато ги посетя, казва Господ, и ги изведа, и ги върна на това място. Глава 28. В същата година, в началото на царуването на юдейския цар Седекия, в четвъртата година, в петия месец, Анания Азуров син, пророк от Гаваон, ми говори в дома Господен пред очите на свещениците и на целия народ, думайки, тъй казва Господ Саваот, Бог Израилев, ще струша хомота на вавилонския цар, подир две години ще върна на това място всички съдове на дома Господен, които вавилонския цар Навуходоносор взел тук и ги отнесе във Вавилон, и юдейския цар Йехония Йоакимов син, и всички пленени юдеи, които отидоха във Вавилон, ще върна на това място, казва Господ, защото ще струша хомота на вавилонския цар. И рече пророк Йеремия на пророк Анания пред очите на свещениците и пред очите на целия народ, които стояха в дома Господен. И рече пророк Йеремия да бъде тъй, да извърши това Господ, да изпълни Господ твоите думи, що изрече за връщане от Вавилон на това място съдовете на дома Господен и всички пленници. Само и слушай думата, която ще ти кажа, да чуеш ти и да чуе целият народ. Пророците, които отдавна бяха преди мене и преди тебе, предсказваха на много земи и на много царства война, бедствие и мор. Ако някой пророк предсказвал мир, то само тогава бивал признат за пророк, наистина изпратен от Господа, когато се избъдвала думата на този пророк. Тогава пророк Анания взе хомото от врата на пророк Йеремия и го струши, и рече Анания пред очите на целия народ тия думи. Тъй каза Господ, тъй ще струша хомото на вавилонския цар Навуходоносора подир две години, като го снема от врата на всички народи. И отиде Йеремия по пътя си. И биде слово Господне към Йеремия, след като пророк Анания струши хомото от врата на пророк Йеремия. Иди и кажи на Анания, тъй казва Господ, ти струши дървен хомот, но ще направиш вместо него хомот железен, защото тъй казва Господ Саваот, Бог Израилев. Железен хомот ще туре на врата на всички тия народи, за да работят на вавилонския цар Навуходоносора, и те ще му служат, дори и полските зверове не му предадох. И рече пророк Йеремия на пророк Анания, чуй, Анание, Господ не те е пращал, и ти лъжливо обнадеждваш тоя народ. Затова тъй казва Господ, ето, аз ще те изхвърля от земното лице, през тая година ще умреш, понеже говори против Господа. И умря пророк Анания в оная година, в седмия месец. Глава 29. И ето думите на писмото, което пророк Йеремия изпрати от Йерусалим до останалите старейшини между преселниците, до свещениците, до пророците и до целия народ, които Навуходоносор бе отвел от Йерусалим във Вавилон, след като бяха излязли от Йерусалим цар Йехония, царицата и скупците, князете на Юдея и на Йерусалим, дърводелците и ковачите, чрез Елеаса, Сафанов син, и чрез Гемария, Хелкиев син, които юдейският цар Седекия праща във Вавилон до вавилонския цар Навуходоносора. Тъй казва Господ Саваот, Бог Израилев,
на всички пленници, които аз преселих от Йерусалим в Вавилон. Градете къщи и живеете в тях, съдете градини и ящите плодовете им, вземайте си жени и раждайте синове и дъщери, и на синовете си вземайте жени и дъщерите си омъжвайте, за да раждат синове и дъщери, и размножавайте се там, а не се намалявайте. Грижете се за доброто на града, в който ви преселих, и молете се за него, Господу, защото ако не му е добро, и вие ще имате мир. Защото тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, да ви не мамят вашите пророци, които са между вас и вашите гадатели, и не вярвайте на сънищата, които сънувате. Лъжливо ви пророкуват в мое име. Аз не съм ги пращал, казва Господ, защото тъй казва Господ, когато изпълните в Вавилон 70 години, тогава ще ви посетя и ще изпълня моето добро слово за вас, за да ви върна на това място, защото само аз зная намеренията, които имам за вас, казва Господ, намерения за добро, а не за зло, за да ви дам бъднина и надежда. И ще викнете към мене, ще отидете и ще ме помолите, и аз ще ви чуя, ще ме потърсите и ще намерите, ако ме потърсите от все сърце, ще ме намерите, казва Господ, и ще ви върна от плен, и ще ви събера измежду всички народи, и от всички места, където ви прогоних, казва Господ, и ще ви върна там, откъдето ви преселих. Вие казвате, Господ ни въздигна пророци и във Вавилон. Тъй казва Господ за царя, който седи на Давидовия престол, и за целия народ, който живее в този град, за братята ви, които не са отведени с вас в плен. Тъй казва за тях Господ Савоот. Ето аз ще напратя върху тях меч, глад и мор, и ще ги направя като лошите смокини, които не могат да се ядат поради негодността им, и ще ги преследвам с меч, глад и мор, и ще ги предам на озлобление у всички земни царства, за проклятие и ужас, за присмих и гавра между всички народи, където ги прогоня. Задето те не слушаха моите думи, казва Господ, с които пращах до тях моите раби, пророците, пращах от ранно утро, ала те не слушаха, казва Господ. А вие, всички преселници, които аз пратих от Йерусалим във Вавилон, чуйте словото Господне. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, за Ахава, син на Колия, и за Седекия, син на Маасея, които ви пророкуват лъжа в мое име. Ето, аз ще ги предам в ръцете на вавилонския цар Навуходоносора, и той ще ги умъртви пред очите ви. И всички юдейски преселници, които са във Вавилон, ще се научат от тях тъй да кълнат, да ти стори Господ, каквото на Седекия и на Ахава, които вавилонския цар на огън изпече, задето вършиха гносоти в Израиля, прелюбодействаха с жените на ближните си и в мое име лъжа говориха, което не съм им заповядвал. Аз знам това и аз съм свидетел, казва Господ. И на Шемая, нехеламитеца, кажи, тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, задето праща писма от свое име до целия народ в Йерусалим и до свещеник Софония, Маасев син и до всички свещеници и писа, Господ те е поставил свещеник, вместо свещеник Йодая, за да бъдеш измежду надзирателите в дома Господен, за всеки човек, който бесне и пророкува, и такъв да туреш в тъмница и в клада. А защо не запретиш на Йеремия, а на Тоцки да пророкува у вас? Защото той и до нас, във Вавилон, прати да кажат, пленяването ще трае дълго, градете къщи и живейте в тях, садете градини и ящите плодовете им. Когато свещеник Софония прочете на глас това писмо пророку Йеремию, тогава биде слово Господне към Йеремия. Пратите кажи, на всички преселници, тъй казва Господ за Шемая, нехалимитеца, задето Шемая пророкува у вас, без да съм го пращал и ви лъжливо обнадеждава, затова тъй казва Господ, ето, ще накажа Шемая, нехаламитеца и племето му, не ще има от него човек да живее всред този народ, и не ще види доброто, което ще сторя на моя народ, казва Господ, защото той говори против Господа. Глава 300. Слово, което биде към Йеремия от Господа. Тъй казва Господ, Бог Израилев, напиши си на книга всички думи, що ти говорих, защото ето и да дни, казва Господ, когато ще върна от плен моя народ Израиля и Юда, казва Господ, и ще ги доведа отново в земята, която дадох на отците им, и ще я владеят. И ето думите, които Господ каза за Израиля и за Юда.
тъй каза Господ. Глас от смут и ужас чуваме ние, а не мир. Попитайте и разсъдете, ражда ли мъж? А защо виждамо всеки мъж ръцете на чреслата му като у жена, кога ражда? И лицата на всички са бледни. О, горко! Велики он е ден, няма подобен нему. Това е усилно време за Якова, но той ще бъде избавен от него. И в оне ден казва Господ Савоот, ще струша хомота му, що е на врата ти, и твоите окови ще разкъсам, и вече не ще служат на чужденци, а ще служат на своя Господ Бог и на царя си Давида, когато ще им възстановя. И ти, мой рабе Якове, не бой се, казва Господ, и не се плаши, Израилю, защото ето, аз ще избавя тебе от далечната земя и племето ти от земята на плена, и ще се върне Яков, и ще живее спокойно и мирно, и никой не ще го заплашва, защото аз съм с тебе, казва Господ, за да те избавям. Аз съвсем ще изтребя всички народи, между които те пръснах, а тебе не ще изтребя. Аз ще те наказвам с мярка, но ненаказан не ще те оставя, защото тъй казва Господ, раната ти е неизлечима, язвата ти е жестока. Никой не се грижи за твоето дело, за да излекува раната ти, за тебе няма лекарство. Всички твои приятели те забравиха, не те търсят, защото аз те ударих с неприятелски удари, с жестоко наказание за многото твои беззакония, понеже твоите грехове се умножиха. Защо викаш ти от раните си, от лютините на твоята болест? За многото твои беззакония ти сторих това, понеже твоите грехове се умножиха. Но всички, които те поглъщат, ще бъдат погълнати. И всички твои врагове, всички ще отидат в плен, и твоите опустошители ще бъдат опустошени, и всички твои грабители ще предам на грабеж. Ще те обложа с пластир и ще изцеля твоите рани, казва Господ. Тебе наричах отхвърлен, думайки, ето Сион, за който никой не пита. Тъй казва Господ, ето ще върна пленените от шатрите на Якова и ще се смиля на селищата му, и градът пак ще бъде построен на своя хълм, и храмът ще бъде възстановен както си беше, и ще се дигне от тях благодарност и глас на веселящи се, и аз ще ги размножа, и не ще се намаляват, а ще ги прославя, и не ще бъдат унизени, и синовете му ще бъдат както преди, и събранието му ще предстои пред мене, и ще накажа всичките му притеснители, и ще излезе и самия него вожд, и владетелят му ще произлезе и сред него, и аз ще го привлека, и ще дойде при мене, защото кой се решава сам от себе си да приближи до мене, казва Господ, и вие ще бъдете мой народ, и аз ще ви бъда Бог. Ето, яростният вихър иде от Господа, вихър страшен, той ще падне върху главата на нечестивците. Пламеният гняв на Господа не ще се отвърне, докле не извърши и не изпълни намерението на сърцето си. В последните дни ще разберете това. Глава 31. В него време, казва Господ, аз ще бъда Бог на всички Израилеви племена, а те ще бъдат мой народ. Тъй казва Господ, народът, който оцеля от меч, намери милост в пустинята, отивам да успокоя Израиля. Отреч ми се ви, Господ, и рече, с вечна обич ще обикнах, и затова прострях към тебе благоволение. Аз пак ще те възстановя, и ти ще бъдеш възстановена, Дево Израилева, пак ще се украсяваш с тимпаните си и ще излизаш на хорото на ликуващите, пак ще съдиш лозя по самарийските височини, лозарите, които ще ги съдят, сами ще си и ползват от тях. Защото ще дойде ден, когато стражата по Ефремова планина ще извика, ставайте, да възлезем на Сион при нашия Господ Бог. Защото тъй казва Господ, радостно пейте за Якова и възклицавайте пред главата на народите, възгласяйте, славете и казвайте, избави Господ твоя народ, остатък от Израиля. Ето аз ще ги доведа до северната земя и ще ги събера от земните краища, сляп и хром, непразни и лодилка заедно с тях, голямо множество ще се върне тука. Те отидоха със сълзи, аз пък ще ги поведа с утеха, ще ги поведа край водни потоци, по равен път, по който не ще се спънат, защото аз съм отец на Израиля, и Ефрем е мой първороден. Чуйте, народи, словото Господне, и разгласете по далечни страни, и речете, който разпиля Израиля, той ще го и събере, и ще го пази, както пастир стадото си,
защото Господ ще изкупи Якова и ще го избави от ръцете на Ногова, който беше по-силен от него. И те ще дойдат и ще тържествуват на сионските височини и ще се стекат към благата Господни, към пшеница, вино и елей, към агнета и волове, и душата им ще бъде като градина напоена с вода и вече не ще се измъчват. Тогава девица ще се весели на хорото и младежи и старци заедно и ще обърна скръпта им в радост, ще ги утеша и ще ги зарадвам след тяхната скръп. И ще нахраня душата на свещениците с пластина, и моят народ ще се насити с моите блага, казва Господ. Тъй казва Господ, глас се чува в Рама, писък и горко ридание, Рахил плаче за децата си и не иска да се утеши за тях, защото ги няма. Тъй казва Господ, удържи гласа си от ридание и очите си от сълзи, защото за твоя труд има награда, казва Господ, и те ще се върнат от неприятелската земя. Има и надежда за твоята бъднина, казва Господ, и твоите синове ще се върнат в пределите си. Слушам Ефрема да плаче. Ти ме наказа, и аз съм наказан, като неукротим юнец. Обърни ми и ще се обърна, защото ти си мой Господ Бог. Когато бях обърнат, аз се каех, и когато бидох вразумен, бих се по бедрата, аз бидох посрамен, бидох смутен, защото носих позора на младините си. Ефрем не ми ли е драг син, не е ли обично дете? Защото, щом заговоря за него, винаги с любов си спомням за него. Вътрешностите ми се раздвижват за него, ще се смиля над него, казва Господ. Постави си пътни знаци, постави си стълбове, обърни сърцето си към друма, към пътя, по който си вървяла. Връщай се, Дево Израилева, връщай се, в тия твои градове. Още ли ще скиташ дъжди отстъпнице? Защото Господ ще извърши на земята нещо ново. Жена ще спаси мъжа. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев. Занапред, кога върна пленниците им, ще казва от земята на Юда и в градовете му тая дума. Господ да те благослови, жилище на правдата, свята планино. И ще се засели на нея Юда и всичките му градове заедно, земеделци и уния, които ходят със стада, защото аз ще напоя изморената душа и ще насите всяка отмаляла душа. След това се събудих и погледнах, и моят сън ми биде приятен. Ето и да дни, казва Господ, когато ще засея дома Израилев и дома Юдин със семе човешко и със семе от добитък. И както следих за тях, като изкоренявах и съкрушавах, като разрушавах, погубвах и повреждах, тъй ще следя за тях, като съзиждам и насаждам, казва Господ. И тогава не ще казват вече, бащите ядоха кисело грозде, а зъбите на децата скоминясаха. Но всеки ще умира поради своето собствено беззаконие, който еде кисело грозде, нему ще скоминясат зъбите. Ето настъпват дни, казва Господ, и ще сключа с дома Израилев и с дома Юдин нов завет. Не такъв завет, какъвто сключих с бащите им в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа из египетската земя. Оне мой завет те нарушиха, ако и да оставих в съюз с тях, казва Господ. Но ето заветът, който ще сключа с Израилевия дом, след уния дни, казва Господ, ще вложа моя закон в вътрешността им и ще го напиша в сърцата им, и аз ще им бъда Бог, а те ще бъдат мой народ. И няма вече да учат един други го, брат, брат, и да говорят, познайте Господа, защото всички, от малък до голям, сами ще ме знаят, казва Господ, защото ще простя беззаконията им и за греховете им няма вече да си спомнят. Тъй казва Господ, който даде слънцето да свети денем, наредби за месечината и звездите да светят нощем, който вълнува морето, та вълните му реват. Господ Савоот е името му. Ако тия наредби престана да действат пред мене, казва Господ, то и племето Израилево ще престане да бъде народ пред мене завинаги. Тъй казва Господ, ако може да се измери небето нагоре и основите земни да се изследват надолу, то и аз ще отхвърля цялото Израилево племе за всичко, що вършиха, казва Господ. Ето настъпва дни, казва Господ, когато градът ще бъде възстановен за слава на Господа от кулата на Анамеила до ъгълни порти, и земемерската връв ще отиде по-нататък право до хълма Гариф и ще завие към Гоат, и цялата долина на труповете и на пепелта, и цялото поле до поток Кедрон, до ъгъла на конски порти към изток ще бъде светине на Господа, не ще се разруши
и не ще се разсипе до века. Глава 32. Слово, което биде от Господа към Еремия в 10-та година на юдейския цар Седекия. Тая година беше 18-та година на Навуходоносора. Тогава войската на вавилонския цар обсаждаше Йерусалим и пророк Еремия беше затворен в стражарницата, която беше при дома на юдейския цар. Юдейският цар Седекия го затвори там, като рече: «Защо пророкуваш и казваш, тъй казва Господ, ето аз ще предам този град в ръцете на вавилонския цар и той ще го превземе. И Седекия, юдейският цар, не ще избегне от ръцете на халдейци, но без друго ще бъде предаден в ръцете на вавилонския цар и ще говори с него уста в уста и очите му ще видят неговите очи. И той ще отведе Седекия в Вавилон, дето и ще остане, докле го не посетя», казва Господ. «Ако воювате с халдейци, не ще имате успех». И рече Иеремия: «Такова беше към мене словото Господне. Ето Анамеил, син на чича ти, Салума, иде при тебе да ти каже, купи моята нива, която е в Анатот, защото по роднинско право тебе се пада да я купиш». И Анамеил, чичовият ми син, дойде при мене, по словото Господне, стражарницата, и ми каза, купи нивата ми в Анатот, в Вениаминовата земя, защото правото на наследство е твое и купилното право е твое, купи си я. Тогава узнах, че това беше слово Господне. И купих от Анамеила, чичовия ми син, нивата в Анатот, и претеглих му 7 сикли сребро и 10 сребърника, и записах на книга, запечатах я, повиках при това свидетели и претеглих на капони среброто, и вех купилния запис, както запечатания според закони на редбата тъй отворения, и дадох тоя купилен запис на Варуха, син на Нирия, Маасиев син, пред очите на Анамеила, чичов син, и пред очите на свидетели, които подписаха тоя купилен запис, пред очите на всички юдеи, които седяха в стражарницата, и заповядах на Варуха в тяхно присъствие, тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: вземи тия записи, купилния запис, който е запечатан, и отворения запис, и ги тори в глинен съд, за да остана там дълго време. Защото, тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, в тая земя пак ще се купуват къщи, ниви и лозя. И като предадох на Нириевия син Варуха купилния запис, аз се помолих Господу: «О Господи Боже! Ти сътвори небето и земята с твоята голяма сила и прострена мишца. За тебе няма нищо невъзможно. Ти явяваш милост на хиляди и за беззаконието на бащите отплащаш в недрата на децата им след тях. Боже велики и силни, комуто името е Господ Савоот, велик по мъдрост и силен по дела, комуто очите са отворени върху всички пътища на синовете човешки, за да отплащаш всеки му според пътищата му и според плодовете на делата му, който извърши чудеса и личби в египетската земя и извършваш до днес и в Израиля, и между всички люди си създаде име, както в този ден, и изведе твоя народ Израиля из египетската земя с личби и с чудеса, с силна ръка и прострена мишца при голям ужас, и даде им тая земя, която с клетва бе обещал на отците им да им дадеш, земя, дето тече мед и мляко. Те влязоха и я завладяха, ала не слушаха твоя глас и не ходеха по твоя закон, не вършиха каквото им ти бе заповядал да вършат, и заради това ти напрати върху им цялото това нещастие. Ето насипите достигат до града, за да бъде превзет, и от меч, глад и мор градът се предава в ръцете на халдейци, които воюват против него. Каквото ти говори се изпълне, и ето ти видиш това. А ти, Господи Божи, ми рече: купи си нива за сребро и привикай свидетели тогава, когато градът се предава в ръцете на халдейци. И биде слово Господне към Еремия: ето аз съм Господ, Бог на всяка плът. Има ли нещо невъзможно за мене? Затова тъй казва Господ: ето, аз предавам този град в ръцете на халдейци и в ръцете на вавилонския цар Навуходоносор, и той ще го превземе. И ще влязат халдейци, които обсаждат този град, ще запалят града с огън и ще изгорят него и къщите, по чието стрехи се е възнасило кадение Ваалу и се е извършило възлияние на чужди богове, за да ме разгневяват. Защото синовете Израилеви и синовете Юдини
Още от младени само зло вършиха пред очите ми. Синовете Израилеви само ме разгневяваха с делата на ръцете си, казва Господ. И тъй, като че за мой гняв и за моя ярост съществува този град от самия ден на съграждането си до днес, за да го отхвърля от лицето си за всичкото зло на синовете Израилеви и синовете Юдини, което, за да ме разгневяват, вършиха те, царете им, князете им, свещениците им, пророците им и мъжете на Юдеи, жителите на Йерусалим. Те се обърнаха към мене гърбом, а не с лице, и когато ги учих, учех ги от ранно утро, те не искаха да приемат поука, и в дума върху който се призовава моето име, поставиха своите гносотии и го скверниха. В долината на Еномовите синове се градиха капища Ваалу, за да прекарват през огън синовете си и дъщерите си в чест на Молоха, което аз не съм им заповядвал, и на ум не ми е идвало, че те ще вършат тия гносотии, като вкарват в гняв Юда. Но сега, тъй казва Господ Бог Израилев, за този град, за който вие казвате, с меч, глад и мор се предава в ръцете на Вавилонския цар. Ето, аз ще ги събера от всички страни, в които ги бях прогонил в гнева си, в яростта си и в голямото негодование, и ще ги върна на това място и ще им дам да живеят безопасно. Те ще бъдат мой народ и аз ще им бъда Бог. И ще им дам едно сърце и един път, за да се боят от мене през всички дни на живота, за тяхно добро и за добро на децата им след тях. И ще сключа с тях вечен завет, по който не ще се отвърна от тях и ще им правя добро. И ще вложа в сърцата им страх от мене, за да не отстъпват от мене. И ще се радвам за тях, като им правя добро, и ще ги наседя крепко в тая земя, от все сърце и от все душа. Защото тъй казва Господ, както напратих върху тоя народ всичкото това голямо зло, тъй ще напратя върху тях всичко добро, що съм изрекал за тях. И те ще купуват ниви в тая земя, за която казвате, това е пустиня, без люде, без добитък, тя е предадена в ръцете на халдейци. Ще купуват ниви за сребро, ще вписват в записи, ще запечатват и ще привикат свидетели в земята Вениаминова, в Йерусалимските околности и в юдините градове, в планинските градове, в полските градове и в южните градове, защото ще върна пленниците им, казва Господ. Глава 33. И биде втори път слово Господне към Еремия, когато той беше още затворен в стражарницата. Тъй казва Господ, който сътвори земята, Господ, който я уреди и утвърди, Господ е името му. Извикай към мене, и аз ще ти отговоря. Ще ти покажа нещо велико и недостъпно, що ти не знаеш, защото тъй казва Господ Бог Израилев за къщите на този град, и за къщите на юдейските царе, що събарят за окопи и за битка, уния, които дойдоха да воюват против халдейци, за да изпълнят домовете с трупове на люде, които аз в гнева си и в яростта си ще поразя, и поради чието всички беззакония аз скрих лицето си от този град. Ето, аз ще му туря пластир и лечебни средства, ще ги изцеря и ще им открия изобилие от мир и от истина. Ще върна пленниците на Юда и пленниците на Израиля, и ще ги устроя, както и с първом. Ще ги очистя от всичкото им нечестие, с което те грешаха пред мене, и ще простя всичките им беззакония, с които грешиха пред мене и отстъпиха от мене. И ще бъде Йерусалим за мене радостно име, хвала и чест пред всички земни народи, които ще чуят за всички блага, каквото ще му дам, и ще се смаят, и ще потреперят от всички благодеяния, и от всичкото добруване, което ще му доставя. Тъй казва Господ, на това място, за което вие казвате, то е пусто, без люди и без добитък, в юдейските градове и в Ерусалимските улици, които са пусти, без люди, без жители, без добитък, пак ще се чува глас от радости, глас от веселие, глас на младоженици, глас на невеста, глас на тие, които казват, славете Господа Савоота, защото е благ Господ, защото милостта му е вечна, и глас на уния, които пренасят благодарствена жертва в дома Господен, защото аз ще върна пленените от тая земя в предишното им състояние, казва Господ. Тъй казва Господ Савоот, в това място, което е пусто, без люде, без добитък, и във всичките му градове, пак ще има жилище на пастири, които ще докарват стадата си на почивка, в
планинските градове, в полските градове и в южните градове, земята Вениаминова, в Ерусалимските околности и в градовете Юдини, пак ще минават стада под ръката на преброяча, казва Господ. Ето настъпват дни, казва Господ, когато ще изпълня това добро слово, що изрекох за Израилевия дом и за Юдиния дом. В уния дни и в това време ще направя да израсте Давидо праведна младочка, и тя ще извършва съд и правда на земята. В уния дни Юда ще бъде спасен, и Йерусалим ще живее безопасно, и ще нарекат името му Господ – наше оправдание. Защото те, казва Господ, не ще се прекрати у Давида мъж, който да седи върху престола на дума Израилев, и у левитските жертвоприносители не ще липсва пред лицето ми мъж, който през всички дни да възнася всесъжение, да изгаря приноси и да извършва жертви. И биде слово Господне към Йеремия. Тъй казва Господ, ако можете развали завета ми с деня и завета ми с нощта, тъй че ден и нощ да не идват за свое време, то може да се развали и заветът ми с моя раб Давида, тъй че да няма у него син, който да царува на престола му, и също с левитите свещеници, мои служители. Както е небесното воинство безчетно и неизмериме морският пясък, тъй ще размножа племето на моя раб Давида и на левитите, които ми служат. И биде слово Господне към Йеремия. Не видиш ли, че тоя народ казва, двете племена, които Господ избра, той отхвърли, и с това те презират моя народ, като че ли той не беше вече народ в очите им? Тъй казва Господ, ако не съм утвърдил моя завет с деня и нощта и наредбите на небето и на земята, то и племето на Якова и на моя раб Давида ще отхвърля, за да не вземат вече от неговото племе владелци за племето на Авраама, Исака и Якова, понеже ще върна пленниците им и ще ги помилувам. Глава 34. Слово, което биде към Йеремия от Господа, когато вавилонският цар Навуходоносор, цялата му войска, всички земни царства, подвластни на ръката му и всички народи, воюваха против Йерусалим и против всичките му градове. Тъй казва Господ Бог Израилев. Иди кажи на юдейския цар Седекия и речи му. Тъй казва Господ. Ето, аз предавам този град в ръцете на вавилонския цар, и той ще го изгори с огън, и ти не ще избегнеш от ръцете му, но без друго ще бъдеш хванат и предаден в ръцете му, и очите ти ще вадят очите на вавилонския цар, и устата му ще говорят на твоите уста, и ще идеш в Вавилон. Да слушай словото Господне, цар юдейски Седекия. Тъй казва Господ за тебе, ти не ще умреш от меч, ти ще умреш в мир, и както за твоите отци, предишните царе, които бяха преди тебе, гориха при погребения благовония, тъй ще изгорят и за тебе и ще те оплачат. Уви, Господарю, защото аз изрекох това слово, казва Господ. Пророк Йеремия разказа всички тия думи на юдейския цар Седекия в Ерусалим. Между това войската на вавилонския цар воюваше против Ерусалим и против всички юдейски градове, които още оставяха против Лахис и Азека, защото от юдейските градове само тия оставаха като градове укрепени. Слово, което биде към Йеремия от Господа, след като цар Седекия сключи завет с целия народ, що беше в Ерусалим, за да прогласят свобода, да всеки да пусне на свобода роба си и робинята си, еврей и еврейка, щото никой от тях да не държи в робство юдеи на своя брат. И послушаха всички князе и целият народ, които бяха встъпили в завета, щото всеки да отпусне на свобода роба си и всеки робинята си, да занапред да ги не държат за роби. Послушаха и отпуснаха ги. Но след това, като се размислиха, почнаха да взимат назад робите и рубините, които бяха отпуснани на свобода, и ги принудиха да бъдат роби и рубини. И биде от Господа слово Господне към Йеремия. Тъй казва Господ Бог Израилев. Аз сключих завет с вашите бащи, когато ги изведох из египетската земя, из дома на робството и рекох. В края на седмата година отпущай брата си еврея, на който ти се е продал. Нека ти работи 6 години, а сетне отпусни го от себе си на свобода. Но бащите ви не дадоха ухо и ме не послушаха. Вие сега се обърнахте и постъпихте справедливо пред моите очи, като обявихте всеки на ближния си свобода, изключихте пред мене завет в дома, над който се призова моето име, но сетне се пометнахте и обеславихте името ми и взехте си назад всеки своя роб и всеки своята рубиня, които бяхте отпуснали на свобода, кому където бе угодно, и принуждавате ги да ви бъдат роби и рубини. Затова тъй казва Господ. Вие ме не послушахте, защото всеки да обяви свобода на брата си и на ближния си. Затова ето аз, казва Господ, обявявам ви свобода, да се подложите на меч, на мор и на глад,
и ще ви предам за озлобление по всички земни царства, и ще предам уния, които престъпиха завета ми и не изпълниха думите ми на завета, що сключиха пред лицето ми, като разсякоха теле на две и минаха между разсечените му части. Юдейските князе и Йерусалимските князе, скупците и свещениците и целият народ на земята, който мина между разсечените части на телето, ще ги предам в ръцете на враговете им и в ръцете на уния, които искат душата им, и труповете им ще бъдат храна на птици небесни и на зверове земни. И Седекия, юдейски цар, и князете му ще предам в ръцете на враговете им, и в ръцете на уния, които искат душата им, и в ръцете на войската на вавилонския цар, която отстъпи от вас. Ето, аз ще заповядам, казва Господ, и ще ги върна към този град, и те ще го нападнат, ще го превземат и ще го изгорят с огън, и градовете на Юдея ще направя необитаема пустиня. Глава 35. Слово, което биде към Йеремия от Господа в дните на юдейския цар Йоакима, Йосиев син. Иди в дома на рехавовци, поговори с тях и доведи ги в дома Господен, в една от стаите, и дай им да пият вино. Аз взех и Язания, син на Йеремия, Авациниев син, и братята му, всичките му синове и целият дом на рехавовци, и ги доведох в дома Господен, стаята на синовете на Годолиевия син Анана, човек Божий, която е до стаята на князете, над стаята на Маасея, Селумов син, стражар при входа, и турих пред синовете от дома на рехавовци пълни шулци с вино и чаши, и им рекох: пийте вино. Но те рекоха: ние вино не пием, защото нашият баща Йонадав, рехавов син, ни е дал заповед, думайки: не пийте вино, нито вие, нито децата ви довеки, и къщи не правете, и семена не сейте, и лозе не насаждайте, и не дейте ги има, но през всички дни на живота си живейте в шатри, за да проживеете дълго на тая земя, дето сте чужденци. И ние послушахме гласа на нашия баща Йонадава, рехавовия син, във всичко, що ни завеща, да не пием вино през всички наши дни, ние и жените ни, синовете ни и дъщерите ни, и да не правим къщи за наше живеене, и ние нямаме ни лозя, ни ниви, нито посеви, а живеем в шатри, и във всичко се покоряваме и вършим всичко, що ни е заповядал нашия баща Йонадав. А когато вавилонският цар Навуходоносор дойде в тая земя, ние рекохме: да идем да се отеглим в Ерусалим от халдейската войска и от арамейската войска, и ето ние живеем в Ерусалим. И биде слово Господне към Йеремия, тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: иди кажи на юдените мъже и на ярусалимските жители, нима не ще вземете от това поука за себе си да слушате думите ми, говори Господ. Изпълняват се думите на Йонадава, рехавовия син, който завеща на синовете си да не пият вино, и те не пият до днес, защото се покоряват на завещанието на своя баща. Аз пък постоянно ви говорих, говорих ви от ранно утро, и вие не ме послушахте. Аз пращах при вас всички мои работи. Пророците праща ги от ранно утро и казвах: обърнете се всеки от злия си път и изправете поведението си, и не ходете след други богове да им служите, и ще живеете в тая земя, която дадох вам и на бащите ви. Но вие не дадохте ухо и не ме послушахте, понеже синовете на Йонадава, рехавов син, изпълняват заповедта на баща си, която им е дал, а той народ мене не слуша. Затова те и говори Господ Бог Савоот, Бог Израилев: ето, аз ще напратя върху Юдея и върху всички ярусалимски жители всичкото това зло, което изрекох върху тях, защото аз им говорих, а те не слушаха, виках ги, а те не отговаряха. А на дома на рехавовци Йеремия рече: тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: задето послушахте завещанието на вашия баща Йонадава и пазите всичките му заповеди, и във всичко постъпвате, както ви е завещал, за това, тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, не ще липсва от Йонадава, рехавов син, мъж, който да престои пред мое лице във всички дни. Глава 36. В четвъртата година на юдейския цар Йоакима, Йосиев син, биде това слово към Йеремия от Господа: вземи си свитък, книга, и напиши в него всички думи, които аз ти говорих за Израиля, за Юда и за всички народи от този ден, откакто почнах да ти говоря от дните на Йосия до днес. Може би думът Юдин ще чуе за всички бедствия, които мисля да им сторя, да те да се обърнат всеки от злия си път, и аз да простя неправдата, греха им. И Йеремия повика Нириевият син Варуха и написа Варух свитъка книга от устата на Йеремия всички думи на Господа, които той му бе говорил. Тогава Йеремия заповяда на Варуха и рече: аз съм затворен и не мога да отида в дома Господен, затова иди и прочети записаните от тебе в свитъка от устата ми думи Господни гласно пред народа в дома Господен в деня на поста,
Също прочете ги гласно и пред всички юдеи, дошли от градовете си. Може би те ще възнесат смирена молба пред лицето Господне и ще се обърнат всеки от злия си път, защото голям е гневът и негодованието, което Господ изрече против този народ. Варух Нирия син направи всичко, що му заповяда пророк Еремия, да прочете в дума Господен записаните в свитъка думи Господни. В петата година на юдейския цар Йоакима, Йосиев син, в деветия месец, обявиха пред лицето Господне пост за целия народ Ярусалимски и за целия народ, дошъл от юдейските градове в Ярусалим. И Варух прочете гласно пред целия народ записаните в свитъка Еремиеви думи в дума Господен, в стаята на писаря Гемария, Сафанов син, в горния двор при входа към новите порти на дума Господен. Михей, син на Гемария, Сафанов син, чу всички Господни думи записани в свитъка и слезе в дома на царя, в стаята на царевия писар, и ето там седяха всички князе, Елисам, царев писар, Делая, Семаев син, Елнатан, Ахборов син, Гемария, Сафанов син, Седекия, Анания син и всички князе. И разказа им Михея и всички думи, които чу, когато Варух чете свитъка гласно пред народа. Тогава всички князе пратиха при Варуха Яхудия син на Натания син на Селемия Хусиев син, да му каже, вземи в ръка свитъка, който чете гласно пред народа и дойди. И взе Варух Нирия син свитъка в ръка и отиде при тях. Те му казаха, седни и прочети ни гласно, и Варух им прочете гласно. Когато изслушаха всички думи, с ужас се спогледаха помежду си и рекоха на Варуха, ние без друго ще разкажем на царя всички тия думи. И попитаха Варуха, а кажи ни, как написа всички тия думи от устата му? И отговори им Варух, той ми изговаряше с уста всички тия думи, пък аз ги записвах с мастило в този свитък. Тогава князете рекоха на Варуха, иди и се скри, тъй Еремията никой да не знае де сте. И отидоха при царя в двореца, а свитък оставиха в стаята на Елисама, царев писар, и разказаха гласно пред царя всички тия думи. Царят изпрати Яхудия да донесе свитъка, и той го взе от стаята на Елисама, царев писар, и чете го Яхудий гласно пред царя и гласно пред всички князе, които стояха около царя. Царят в онова време, в деветия месец, стоеше в зимния двор и пред него мангал с огън. Когато Яхудий прочиташе три или четири стълбца, царят ги отразваше с писарското ножче и хвърляше в огъня на мангала, докле биде унищожен целият свитък в огъня, който беше в мангала. И не се оплашиха, и не раздраха дрехите си, нито царят, нито слугите му, които чуха всички тия думи. Макар Елнатан, Делая и Гемария да молиха царя да ни изгаря свитъка, но той ги не послуша. И царят заповяда на царевия син Ярамеила, на Серая, Азриилов син, и на Селемия, Авдиилов син, да хванат писаря Варуха и пророка Еремия, но Господ ги скри. И биде слово Господне към Еремия, след като царят изгори свитъка и думите, които Варух бе написал от устата на Еремия, и му бе казано, вземи си пак друг свитък и напиши в него всички предишни думи, що бяха в първия свитък, който юдейският цар Йоаким изгори, а на юдейският цар Йоакима кажи, тъй казва Господ, ти изгори той свитък, като каза, защо написа в него, без друго ще дойде вавилонският цар и ще разори тая земя и ще изтреби по нея люди и добитък. Затова, тъй казва Господ за юдейския цар Йоакима, не ще има от него, кой да сиди на Давидове престол, и трупът му ще бъде хвърлен на дневния пек и на нощния студ, и ще посетя него и племето му и слугите му за неправдите им, и ще напратя върху тях и върху ярусалимските жители и върху юдините мъже всичкото зло, що изрекох върху тях, и те не послушаха. И взе Еремия друг свитък и даде го на писаря Варуха, Нирия син, и той написа в него от Еремиевите уста всички думи на оне свитък, що изгори в огъня юдейския цар Йоаким, и прибави към тях още много подобни тям думи. Глава 37. Вместо Яхония, Йоакимов син, царуваше Седекия, Йосиев син, когато вавилонският цар Навуходоносор постави за цар в юдейската земя. Ни той, ни слугите му, нито народът на страната не слушаха думите на Господа, които той говори чрез пророк Еремия. Цар Седекия изпрати Йехухала, Селемиев син и свещеник Софрония, Маасеев син при пророк Еремия, да кажат, помоли се заради нас на нашия Господ Бог. Еремия тогава още свободно влизаше и излизаше сред народа, защото не бяха го още затворили в тъмница.
Между това, фароновата войска излезе из Египет и халдейци, които обсаждаха Йерусалим, като се научиха за това, оттеглиха се от Йерусалим. И биде слово Господне към пророк Еремия. Тъй казва Господ Бог Израилев, тъй кажете на юдейския цар, който ви изпрати до мене да ме питате, ето фароновата войска, която ви дойде на помощ, ще се върне в земята си в Египет, а халдейци пак ще дойдат и ще воюват против този град, ще го превземат и ще го изгорят с огън. Тъй казва Господ, не лъжете себе си, думайки, без друго ще си отидат от нас халдейци, защото не ще си отидат. Дори да разбиехте и цялата войска на халдейци, които воюват против вас, и да останеха от тях само ранени, то и те биха станали всеки от шатрата си и биха изгорили с огън този град. И в това време, когато халдейската войска се оттегли от Йерусалим поради фароновата войска, Еремия тръгна от Йерусалим да иде в земята Вениаминова, като се измъкваше оттам между народа. Но когато той беше в Вениаминови порти, тамошният началник на стражата на име Ирея, син на Селемия, Ананиев син, задържа пророка Еремия и рече, «Ти искаш да бягаш при халдейци ли?» Еремия отговори, «Лъже е това, аз не искам да бягам при халдейци». Но Ирея го не послуша, хвана Еремия и го заведе при князете. Князете се разгневиха на Еремия, биха го и го затвориха в тъмница, в къщата на писара Йонатана, защото я бяха направили тъмница. Когато Еремия влезе в тъмницата и в избата, и там престоя много дни, цар Седекия прати и го взе. И царят го питаше в дома си тайно, думайки, няма ли слово от Господа? Еремия отговори, има, и прибави, ще бъдеш предаден в ръцете на Вавилонския цар. Тогава Еремия каза на цар Седекия, какво се греших пред тебе, пред слугите ти и пред твоя народ, да ми хвърлихте в тъмница? Иде са вашите пророци, които ви пророкуваха, думайки, Вавилонският цар не ще дойде против вас и против тая земя. И сега чуй, господарю мой, царю, нека бъде приета молбата ми пред твоето лице. Не ме връщай в къщата на писаря Йонатана, за да не умра там. Тогава цар Седекия заповяда да затворят Еремия в стражарницата и да му дават по късче хляб на ден от улицата на хлебарите, докле се не свърши всичкият хляб в града. И тъй остана Еремия в стражарницата. Глава 38. И чуха Сафатия, Матанов син, Годолия, Пасхоров син, Юхал, Селепиев син и Пасхор, Малхиев син, думите, които Еремия изрече към народа, като казваше. Тъй казва Господ, който остане в този град, ще умре от меч, глад и мор, а който отиде при халдейци, ще бъде жив, и неговата душа ще му бъде вместо плячки, и той ще остане жив. Тъй казва Господ, без друго този град ще бъде предаден в ръцете на войската на Вавилонския цар, и той ще го превземе. Тогава князете казаха на царя, той е човек да бъде предаден на смърт, защото прави да отслабват ръцете на войниците, които остават в този град, ръцете на целия народ, като им говори такива думи, защото той е човек, желая не добруване на този народ, а злощастие. И рече цар Седекия, ето той е във ваше ръце, защото царят нищо не може да направи против вас. Тогава хванаха Еремия и го хвърлиха в ямата на Малхия, царев син, която беше в стържарницата, и пуснаха Еремия с въже. В ямата нямаше вода, само тиня, и Еремия потъна в тинята. И чу Авдемелех, етиопец, един от скупците, които се намираха в царския дом, че хвърлили Еремия в ямата, а царя тогава седеше при Вениаминови порти. И излезе Авдемелех из царския дом и каза на царя, господарю мой царю, зле сториха тия люди, като постъпиха тъй с пророк Еремия, когато хвалиха в ямата, той ще умре там от глад, защото в града вече няма хляб. Царят заповяда на Авдемелеха етиопица и каза, вземи със себе си от тук 30 човека и извлечи пророк Еремия от ямата, докле не е умрял. Авдемелех взе людите със себе си и влезе в царския дом под клетовете и взе оттам вехти непотребни дрипи и вехти непотребни парцали и ги пусна с въже в ямата при Еремия. И рече Авдемелех етиопец на Еремия, подложи тия вехти, хвърлени дрипи и парцали под мишниците на ръцете си, под въжето, и Еремия направи тъй. И потеглиха Еремия с въжето, и изтеглиха го из ямата, и остана Еремия в стражарницата. Тогава цар Седекия прати да повика при себе си Еремия,
При третия вход на дома Господен, и рече царят на Єремія, ще те попитам нещо, не скривай нищо от мене. И рече Єремія на Сидекия, ако ти открия, не ще ли ме предадеш на смърт, и ако те посъветвам, ти не ще ме послушаш. И закле се тайно цар Сидекия на Єремія, думайки, жив Господ, който ни сътвори душата, няма да те предам на смърт и няма да те предам в ръцете на тия люди, които искат душата ти. Тогава Єремія рече на Сидекия, тъй казва Господ Бог Савоот, Бог Израилев, ако отидеш при князете на Вавилонския цар, душата ти ще остане жива, и този град не ще бъде с огън изгорен, и ти ще бъдеш жив и дома ти. Ако пък не отидеш при князете на Вавилонския цар, този град ще бъде предаден в ръцете на халдейци, и те с огън ще го изгорят, и ти не ще избегнеш от ръцете им. И рече цар Сидекия на Єремия, боя се от юдеите, които минаха към халдейци, да не би халдейци да ме предадат в ръцете им, та тия да се поругаят с мене. И рече Єремия, не ще те предадат. Послушай гласа Господен за това, което ти говоря, и добре ще ти бъде и жива ще бъде душата ти. Ако пък не пожелаеш да отидеш, ето словото, което ми откри Господ. Ето всички жени, останали в дома на юдейския цар, ще бъдат отведени при князете на Вавилонския цар и ще рекат. Тебе те излъгаха и ти надвиха твоите приятели, но зете ти потънаха в тиня и те бягаха от тебе. И всички твои жени и твои деца ще отведат при халдейци и ти не ще избегнеш от ръцете им, а ще бъдеш грабнат от ръката на Вавилонския цар и ще направиш този град да бъде с огън изгорен. И рече Сидекия на Єремия, никой не бива да знае тия думи и тогава ти не ще умреш. И ако ли чуят князете, че съм говорил с тебе, и дойдат при тебе и ти рекат, кажи ни, що говори на царя, не кри от нас, и ние не ще ти умъртвим, и онова, що ти говори царят, то кажи им. Аз представих пред лицето на царя моята молба, да ме не връща в дома на Йонатана, за да не умра там. И дойдоха всички князе при Єремия и питаха го, и той им отговори тъкмо според думите, които царят бе заповядал да каже, и те мълком го оставиха, защото не узнаха казаното на царя. И остана Єремия в стражарницата до деня, в който Йерусалим биде превзет, и Йерусалим биде превзет. Глава 39. В деветата година на Седекия, юдейски цар, в десетия месец, дойде Навуходоносор, вавилонски цар, с цялата си войска до Йерусалим и го обсъдиха. А в 11-та година на Седекия, в четвъртия месец, в деветия ден на месеца, градът биде превзет. И влязоха в него князете на вавилонския цар, Нергал Шарецер, Самгар Нево, Сарсехим, началник на скупците, Нергал Шарецер, началник на магите и всички други князе на Вавилонския цар и се разположиха до средните порти. Когато Сидекия, юдейски цар, и всички военни люди ги видяха, побегнаха и през нощта излязоха из града, през царската градина, през портите между двете стени и тръгнаха по пътя към равнината. Но халдейската войска се спусна по Дирин и достигнаха Сидекия в Ярихонските равнини, хванаха го и го заведоха при Вавилонския цар на Навуходоносора в Ривла, в земята Емат, дето той произнесе съд над него. И Вавилонският цар закла синовете на Сидекия в Ривла пред очите му, и всички юдейски велможи закла Вавилонския цар, а на Сидекия извади очите и го обкова в окови, за да го отведе във Вавилон. Дума на цари и домовете на народа халдейци изгориха с огън и разрушиха Йерусалимските стени, а остатъка от народа, който остана в града, и от метниците, които минаха към него, и другия останал народ, Навузардан, началник на телопазителите, пресели във Вавилон. А бедните от народа, които нямаха нищо, Навузардан, началник на телопазителите, остави в юдейската земя и даде им още тогава лузя и ниви. А за Єремия, Навуходоносор, вавилонски цар, даде такава заповед на Навузардана, началник на телопазителите. Земи го, имай грижи за него и не дай му прави нищо лошо, а постъпвай с него тъй, както той ти каже. И прати Навузардан, началник на телопазителите, и Навузазван, началник на скупците, и Нергал Шарецер, началник на магите, и всички князе на вавилонския цар, пратиха и взеха Єремия от стражарницата и го повериха на Годолия, син на Ахикама, син на Сафана, да го отведе дома си. И той остана да живее между народа. Когато Єремия още беше затворен в тъмничния двор, биде към него слово Господне.
Иди речи на Авдемелеха етиопецата и казва Господ Савоот Бог Израилев, ето аз ще изпълня думите си за този град. За зло, а не за добро не му. И те ще се сбъднат в оня ден пред твоите очи. Но тебе ще избавя в оня ден, казва Господ, и не ще бъдеш предаден в ръцете на людите, от които се боиш. Аз ще ти избавя, и ти няма да паднеш от меч, и душата ти ще остане вместо плячка, защото се на мене упова, каза Господ. Глава 40, слово, което биде към Еремия от Господа, след като Навузардан, началник на телопазителите, го отпусна из Рама, дето го бе взел окован във вериги сред другите пленени ярусалимци и юдеи, преселвани във Вавилон. Началникът на телопазителите взе Еремия и му каза: Твоят Господ Бог изрече това нещастие върху той място и напрати го, Господ, и направи каквото каза, защото вие се грешихте пред Господа и не слушахте гласа му, ето защо ви постигна това. И тъй ето аз днес те освобождавам от веригите, що са на ръцете ти, ако ти е угодно да дойдеш с мене във Вавилон, дойди, и аз ще се грижа за тебе, ако пък не ти е угодно да дойдеш с мене във Вавилон, остани си, ето цяла земя е пред тебе, където ти е угодно и където ти се ревне да идеш, там иди. Докато той още не тръгваше, Навузардан каза: Иди при Годолия, син на Ахикама, Сафанов син, когато вавилонският цар постави началник над юдейските градове, и остани си с него сред народа, или иди където ти се ревне да идеш. И началникът на телопазителите му даде храна и подарък и го отпусна. И дойде Еремия при Годолия, Ахикамов син, в Масифа, и живя с него между народа, който го останал в страната. Когато всички военачалници, които бяха на полето, те и людите им чуха, че вавилонският цар тури Годолия, Ахикамов син, началник над страната, и му повери мъже, жени и деца, и уния бедни в страната, които не бяха преселени във Вавилон, тогава дойдоха в Масифа при Годолия Исмаил, Натаниев син, Йоанан и Йонатан, Кареви синове, Серая, Танасметов син, синовете на Офа от Нетофата и Езония син на Махита, те и дружината им. Годолия син на Ахикама, Сафанов син, се кля, тя ми на людите им думайки: Не бойте се да служите на халдейци, останете си в земята и служете на вавилонския цар и ще ви бъде добре. Аз пък ще остана в Масифа, за да се застъпвам пред лицето на халдейци, които ще идат при нас, а вие събирайте вино, летни плодове и дървено масло, сбирайте във вашите съдови и живейте в градовете си, които завзехте. Също и всички юдеи, които се намираха в Моавската земя, между синовете на Амона, Фидомея и по всички страни, чуха, че вавилонският цар оставил част от юдеите и поставил на тях Годолия, син на Ахикама, Сафанов син. И върнаха се всички тия юдеи от всички места, където бяха прогонени, и дойдоха в юдейската земя при Годолия, в Масифа, и събраха доста много вино и летни плодове. Между това, Йоанан, син на Карея, и всички военни началници, които бяха на полето, дойдоха при Годолия в Масифа и му казаха: Знаеш ли ти, че Ваалис, цар на Амоновите синове, изпрати Натаниеве син Исмаила да те убие? Но Годолия, Ахикамов син, не им повярва. Тогава Кареевият син Йоанан каза тайно на Годолия в Масифа: Позволи ми да ида и да убия Исмаила, Натаниевия син, и никой няма да узнае, защо да допуснеш да те убие и да се разпилеят всички събрани при тебе юдеи, и да загине остатъкът от Юда. Но Годолия, Ахикамов син, рече на Кареевия син Йоанан: Не прави това, защото което говори за Исмаила, не е истина. Глава 41. И в седмия месец Исмаил, син на Натания, Елисамов син от царски род и велможа на царя, и 10 души с него дойдоха в Масифа при Годолия, Ахикамов син, и там в Масифа ядоха заедно хляб. И стана Исмаил, Натаниев син, и 10 души с него, и поразиха с меч Годолия, син на Ахикама, Сафанов син, и убиха оногова, когато вавилонският цар бе поставил началник над страната. Исмаил уби всички юдеи, които бяха с Годолия в Масифа, и халдейците, военни люди, които се намериха там. На другия ден след убиването на Годолия, докато никой не знаеше за това, дойдоха от Сихем, Силом и Самария 80 души, които се бяха обръснали брадите и раздрали дрехите, и се бяха изпоранили с дарове и ливан в ръце, за да ги пренесат в дома Господен.
Исмаил, Натаниев син, излезе и смасифа да ги посрещне, като вървеше и плачеше, и когато ги срещна, рече им: «Идете при Годолия, Ахикамовия син». И щом влязоха в града, Исмаил, Натаниев син, заедно с ония, които бяха с него, ги уби и хвърли в ров. Но намериха се помежду им 10 души, които казаха на Исмаила: «Не ни убивай, защото имаме в полето скрити клетове с пшеници и ечемик, дървено масло и мед». И той се въздържа и не ги уби с другите им братия. А ровът, дето Исмаил хвърли всички трупове на людите, които уби поради Годолия, беше същият, който цар Аса направи от страх пред Вааса, израилски цар, него напълни с убити Исмаил, Натаниев син. Тогава Исмаил подбра целия останал народ в Масифа, царските дъщери и всички останал в Масифа народ, който на Вузардан, началник на телопазителите, бе поверил на Годолия, Ахикамов син, подбра ги Исмаил, Натаниев син, и потегли към Амоновите синове. Но когато Йоанан, син на Карея, и всички с него военни началници чуха за всички злодеяния, що бе извършил Исмаил, Натаниев син, те взеха всички люди и отидоха да се бият с Исмаила, Натаниев син, и го настигнаха при големите води в Гаваон. И когато целият народ, който бе с Исмаила, видя Йоанана, Кареев син, и всички с него военни началници, той се зарадва. Тогава целият народ, който Исмаил бе пленил от Масифа, се отвърна и обърната отиде при Йоанана, син на Карея. А Исмаил, Натаниев син, побегна от Йоанана с 8 души и отиде при Амоновите синове. Тогава Йоанан, Кареев син, и всички с него военни началници взеха от Масифа целия останал народ, който той освободи от Исмаила, Натаниев син, след като той бе убил Годолия, Ахикамов син, мъже, военни люди, жени, деца и скопци, които бе извел от Гаваон, и отидоха да се спряха в селище Химам, близо до Витлеем, за да избягат в Египет от халдейци, понеже се бояха от тях, защото Исмаил, Натаниев син, уби Ахикамовия син Годолия, когато вавилонския цар бе поставил началник над страната. Глава 42. И дойдоха всички военни началници, и Йоанан, син на Карея, и Езания, син на Хошая, и целият народ от малък до голям, и рекоха на пророк Еремия: «Да падне молбата ни пред лицето ти, помоли се за нас на Твоя Господ Бог, за всичкия Той остатък, защото от много останахме малко, както ни виждат Твоите очи, да Твоят Господ Бог да ни посочи пътя, по който да вървим, и това, що трябва да правим». И рече им пророк Еремия: «Чувам, ще се помоля на вашия Господ Бог според думите ви, и всичко, що Господ ви отговори, ще ви явя, ни дума няма да скрия от вас». Те рекоха на Еремия: «Господ нека бъде помежду ни верен и истинен свидетел на това, че ние ще изпълним точно всичко, с каквото твоят Господ Бог те прати при нас. Добро ли, лошо ли бъде то, но ще послушаме гласа на нашия Господ Бог, при когото те пращаме, та да ни бъде добре, кога бъдем послушни на гласа на Господа нашия Бог». След 10 дена биде слово Господне към Еремия. Той повика при себе си Кареевия син Йоанана, всички с него военни началници и целият народ от малък до голям, и рече им: «Тъй каза Господ Бог Израилев, до когото ме пратихте да поднеса пред него ваша молба. Ако останете в тая земя, аз ще ви уредя, и не ще ви разоря, ще ви посъдя, и не ще ви изкореня, защото съжалявам за бедствието, що ви сторих. Не бойте се от вавилонския цар, от когото ви е страх, не бойте се от него, казва Господ, защото аз съм с вас, да ви спасявам и ви избавям от ръката му, и ще покажа към вас милост, и той ще се смири над вас, и ще ви върне във вашата земя. Ако пък кажете: не щем да живеем в тая земя и не послушате гласа на Господа, вашия Бог, думайки: не, ние ще отидем в египетската земя, дето няма да видим война и няма да чуем тръбен глас, и няма да гладуваме и там ще живеем, то и слушайте сега словото Господне, вие остатък от Юда. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: ако решително обърнете лице да идете в Египет и отидете, за да живеете там, то мечът, от който се боите, ще ви застигне там, в египетската земя, и гладът, от който се страхувате, винаги ще ви следи в Египет и там ще умрете. И всички, които обърнат лицето си да идат в Египет и там да живеят, ще умрат от меч, глад и мор, и ни един от тях не ще остане и не ще избегне бедствието, което ще напратя върху им. Защото
Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, както се изляя гневът ми и яростта ми върху Йерусалимските жители, тъй ще се излее яростта ми върху вас, кога влезете в Египет, и ще бъдете за проклятие и ужас, за позор и укор, и няма вече да видите това място. Към вас, остатък от Юда, изрече Господ, не отивайте в Египет, наздраво знайте, че днес съм ви предпазил, защото вие се грешихте против сами себе си, вие ме пратихте до Господа, нашия Бог, и рекохте, помоли се за нас на Господа, нашия Бог, и всичко, що каже Господ, Бог наш, обади ни и ще извършим. Аз днес ви обадих, но вие не послушахте гласа на Господа, нашия Бог, и всичко онова, с което Той ме прати и до вас, и тъй знайте, че ще умрете от меч, глад и мор, в онова място, дето искате да отидете, за да живеете там. Глава 43. Когато Еремия предаде на целия народ всички тия думи на техния Господ Бог, всички тия думи, с които техният Господ Бог го прати до тях, тогава рече Азария, син Осаиев, и Йоанан, син Кареев, и всички дръзки люди казах на Еремия: това, що говориш, не е истина. Господ Бог наш не те е пращал да кажеш, не отивайте в Египет, за да живеете там. А Аварух, Нириев син, те възбужда против нас, за да ни предаде в ръце на халдейци, та да ни умъртвят или да ни отведат пленници във Вавилон. И Йоанан, Кареев син, всички военни началници и целият народ, не послушаха гласа Господен, за да останат в юдейската земя. Тогава Йоанан, Кареев син, и всички военни началници взеха всички остатък от юдеите, които се бяха върнали измежду всички народи, където бяха прогонени, за да живеят в юдейската земя, мъже, жени, деца, царевите дъщери и всички ония, които Навузардан, началник на телопазителите, остави с Годолия, син на Ахикама, Сафанов син, и пророки Еремия и Варуха, Нирия син, и отидоха в египетската земя, защото не послушаха гласа Господен и стигнаха до Тафнис. И биде слово Господне към Еремия в Тафнис. Вземи в ръцете си големи камъни и ги скри в умесена глина при входа на фароновия дом в Тафнис пред очите на юдеите и кажи им: тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, ето, ще прати и ще взема на Навуходоносора, вавилонския цар, моя раб, и ще туре престола му върху тия скрити от мене камъни, и той ще разпъне над тях великолепната си шатра, и ще дойде и ще порази египетската земя, който е за смърт, ще бъде предаден на смърт, и който е за плен, ще отиде в плен, и който е за под меч, под меч. И ще запаля огън в капищата на боговете на египтяни, и той ще ги изгори, а тях ще плени, и ще надене египетската земя, както пастир намята дрехата си, и ще излезе оттам спокойно. И ще събори статуите на Бет-Самис, що е в египетската земя, и капищата на египетските богове с огън ще изгори. Глава 44. Слово, което биде към Еремия за всички юдеи, които живеят в египетската земя, заселени в Магдол, Тафнис, Нов и в земята Патрос. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: вие видяхте всичкото бедствие, което напратих върху Йерусалим и върху всички юдейски градове. Ето, те сега са запустели и никой не живее в тях. Поради тяхното нечестие, що вършиха, като ме разгневяваха, ходейки да кадят и да служат на други богове, които не познаваха ни те, ни вие, ни бащите ви. Аз пращах при вас всички мои раби, пророците, пращах ги от ранно утро, за да кажат: не вършете това гнусно дело, което ми е омразно. Но те не дадоха ухо и не слушаха, за да се отвърнат от своето нечестие, да не кадят на други богове. И моята ярост и моят гняв се изля, и се разгоря в градовете на Юдея и в Йерусалимските улици, и те станаха развалини и пустиня, както виждате сега. И сега тъй казва Господ Бог Савоот, Бог Израилев: защо вършите той голямо зло на душите си, като изтребвате помежду си мъже и жени, възрастни деца и младенци и сред Юдея, та си дне оставите оттатък? И като ме разгневявате с изделията на ръцете си, с кадение пред други богове в египетската земя, дето дойдохте да живеете, та да погубите себе си и да станете за проклятие и укор всички народи по земята, нима забравихте нечестието на вашите бащи и нечестието на юдейските царе, вашето собствено нечестие и нечестието на вашите жени, що вършиха в юдейската земя и по Йерусалимските улици? Не се смириха те и до днес, не се боят,
и не ходят по моите закони, по моите наредби, които дадох вам и на бащите ви. Затова те казва Господ Савоот, Бог Израилев, ето ще обърна против вас лицето си за гибел и за изтреба на цяла Юдея, и ще взема останалите юдеи, които обърнаха лице, да отидат в египетската земя и да живеят там, и всички те ще бъдат изтребени, ще паднат в египетската земя, с меч и глад ще бъдат изтребени, мало и голямо ще умрат от меч и глад, и ще бъдат за проклятие и ужас, за позор и укор. Ще посетя уния, които живеят в египетската земя, както посетих Йерусалим, с меч, глад и мор. И никой не ще избегне и не ще оцелее от остатъка на юдеите, които дойдоха в египетската земя, да поживеят там и после да се върнат в юдейската земя, където те от все душа желаят да се върнат, за да живеят там. Никой не ще се върне, освен уния, които побегнат от там. И всички мъже, които знаеха, че жените им кадят на други богове, и всички жени, които стояха там, в голямо множество, и целият народ, който живееше в египетската земя, в Патрос, отговориха на Йеремия и казаха: думата, що ни говори, в име Господне, ние не слушаме от тебе, но без друго ще вършим всичко, що е излязло из нашите уста. Ще кадим на богинята на небето и да й правим възлияния, както сме вършили ние и бащите ни, царете ни и князете ни, в градовете на Юдея и по Йерусалимските улици, защото тогава бяхме сити и честити и беди не видяхме. И откак прекратихме да кадим на богинята на небето и да й правим възлияния, търпим във всичко оскъдия и гинем от меч и глад. И когато кадяхме на богинята на небето и правихме и възлияния, нима без знание на нашите мъже и правихме питки с нейния образ и правихме и възлияния. Тогава Йеремия каза на целия народ, на мъже и жени и на целия народ, който тъй му отговаряше: нали това кадене, което извършвахте в юдейските градове и по Йерусалимските улици, вие и бащите ви, царете ви, князете ви и народът на страната, си спомни Господ, и нали то възлезе в сърцето му? Господ не може вече да търпи вашите лоши дела и гносотиите, що вършихте. Затова и земята ви стана пустиня, ужас и проклятие, без жители, както виждате сега. Понеже вие, като извършвахте това кадене, грешахте пред Господа, не слушахте гласа на Господа и не ходихте по закона му, по наредбите му и по заповедите му, затова ви постигна това нещастие, както виждате сега. Тогава Йеремия рече на целия народ и на всички жени: чуйте словото, Господне, вие всички юдеи, които сте в египетската земя. Тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев: каквото с уста говорихте, това и с ръце вършихте, вие и жените ви. Вие казвахте: нека изпълняваме нашите обещания, що обещахме, да кадим на богинята на небето и да й правим възлияния. Дръжте се твърдо у вашите обети, изпълнявайте точно вашите обещания. Затова и слушайте словото, Господне, вие, всички юдеи, които живеете в египетската земя. Ето, аз се заклегва великото мое име, казва Господ, че в цяла египетска земя не ще се вече произнася моето име от устата на кой и да било юдеин, който да казва: жив Господ Бог. Ето, аз ще бдя над вас за гибел, а не за добро, и всички в египетската земя юдеи ще загиват от меч и глад, докле бъдат съвсем изтребени. Само малцина, отървани от меча, ще се върнат от египетската земя в юдейската, и всички останали юдеи, които отидоха в египетската земя да поживеят там, ще узнаят, чия дума ще се сбъдне, моята ли или тяхната. И ето ви личба, казва Господ, че ще ви посетя на това място, за да знаете, че ще се сбъднат думите ми за вас, вам за гибел. Тъй казва Господ: ето, аз ще предам египетския цар фараона в Африя, в ръцете на враговете му и в ръцете на уния, които искат душата му, както предадох юдейския цар Седекия в ръцете на вавилонския цар, Навуходоносора, негов враг, който иска душата му. Глава 45. Слово, което пророк Йеремия каза на Варуха, Нириев син, когато той записа в книга тия думи из устата на Йеремия, четвъртата година на юдейския цар Йоакима, Йосиев син. Тъй казва Господ Бог Израилев към тебе, Варухе: ти казваш горко ми, защото Господ притури скръб към болката ми, аз изнемогнах от въздишки и покой не намирам. Тъй му кажи:
Тъй казва Господ, ето каквото съм построил ще се боря и каквото съм посадил ще изкореня цялата тая земя, а ти искаш за себе си нещо голямо, не искай, защото, ето, аз ще направя нещастие върху всяка плът, казва Господ, и вместо плячка ще оставя душата ти навред, дето и да отидеш. Глава 46. Слово Господне, което биде към пророк Еремия за езическите народи, за Египет, за войската на фараона Нехао, египетски цар, която беше при река Ефрат в Кархамис и която разби Навуходоносор, вавилонски цар, в четвъртата година на Йоакима, Йосиев син, юдейски цар. Гответе щитови и копия и влизайте в битка, оседлавайте коне и възсядайте конници, нареждайте се в шлемове, острете копия, надявайте брони. А защо, гледам, те се оплашиха и се обърнаха назад? Юнаците им се разбити и бягат, без да поглеждат назад. Отвред ужас, казва Господ. Не ще обегне бързоногият и не ще се избави юнакът. На север при река Ефрат ще се спънат и ще паднат. Кой се подига като река и като потоци се вълнуват водите му? Подига се Египет като река, и като потоци се развълнуваха водите му, и казва, ще се подигне и ще покрие земята, ще погубя града и жителите му. Възсядайте коне, припкайте с колесници, излизайте юнаци, етиопци, ливийци, въоръжени с щит и лидийци, които държите и опъвате лъкове, защото той ден е за Господа Бога Савоота, ден за отмъщение, за да отмъсти на враговете си, и меч ще пояжда. Ще се насити и ще се опие с кръвта им, защото това ще бъде за Господа Бога Савоота, жертвен принос в северната земя, при река Ефрат. Иди в Галаад и вземи балсам, дево, египетска щерко. Напусто ще трупаш лекарства, изцеление за тебе няма. Чуха народите твоята посрама и твоят писък изпълни земята, защото юнак се с юнак удари. И двамата заедно паднаха. Слово, което Господ рече на пророка Еремия за нашествието на Навуходоносора, вавилонския цар, за да порази египетската земя. Известете в Египет и обадете в Магдол, обадете в Нофи в Тафнис, кажете, стани и готви се, защото меч пояжа твоите околности. Защо твоят юнак е свален? Не устоя, защото Господ го погна. Той умножи падащите. Дори падаха един върху друг и думаха, ставай да си вървим при нашия народ в родната си земя, далеч от пагубния меч. А там викат, фараонът, царят на Египет се смути, той пропусна уреченото време. Жив съм аз, казва царят, комуто името е Господ Савоот, както е Тавор сред планините и както е Кармил край морето, тъй без друго ще дойде той. Готви си нужното за преселване, щерко египетска жителко. Защото Нов ще бъде опустошен, разорен, та не ще остане нито един жител. Египет е прекрасна телица, но гибел иде, иде от север. И наемниците му сред него са като угоени телци, и сами удариха на бяг, побягнаха всички, не устояха, защото дойде върху им техният гибелен ден, времето да ги посетя. Гласът му съска като на змия. Те идат с войска, а ще дойдат върху него с брадви, като дървари. Ще изсекат леса му, казва Господ, защото те са безчетни, те са повече от скакалци и брой нямат. Посрамена е дъщерята египетска, предадена е в ръцете на северния народ. Господ Савоот, Бог Израилев, казва, ето аз ще посетя Амона, който е в Но. Фараона и Египет, боговете му и царете му, фараона и уния, които не му се надяват, и ще ги предам в ръцете на уния, които искат душата им. И в ръцете на Навуходоносора, вавилонски цар, и в ръцете на рабите му, и след като той ще бъде населен, както и в предишни дни, казва Господ. А ти не бой се, рабе мой Якове, и не се плаши Израилю, защото ето аз ще те избавя от далечната земя, и семето ти от земята на плена им, и ще се върне Яков, и ще живее спокойно и мирно, и никой не ще го заплашва. Не бой се, рабе мой Якове, казва Господ, защото аз съм с тебе. Аз ще изтребя всички народи, при които ти избяга, но тебе не ще изтребя, а само ще те накажа с мярка.
но ненаказан не ще те оставя. Глава 47. Слово Господне, което биде към пророк Иеремия, за филистимци преди фарона да съсипе Газа. Тъй казва Господ, ето подигат се от север води, ще се обърнат на буен поток и ще потопят земята и всичко, що я изпълня, града и живеещите в него. Тогава ще викнат людите и ще заридаят всички обитатели на страната. От шумния тропот на копитата на силните му коне и от тропота на колесниците му, от тътнежа на колелата му, бащите не ще обърнат поглед към децата си, защото ръцете им ще отпаднат. От оне ден, който ще дойде да изтреби всички филистимци, да отнеме от Тир и Сидон всички останали техни помощници, защото Господ ще разори филистимци остатък от остров Кафтор. Опришивя Газа, гине Аскалон, остатък от долината им. До кога ще сечеш, о мечо Господен, кога ще се успокоиш? Върни се в ножницата си, престани и почини си. Но как да си починиш, когато Господ даде заповед против Аскалон и против морския бряг? Натам го той насочи. Глава 48. За Моава тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев. Горко на него, той е опустошен. Карията им е посрамени, превзет Мизгав е посрамени, съкрушен. Няма вече славата на Моава. Фесевон кроят зло против него. Да идем да го изтребим измежду народите. И ти, Мадмено, ще загинеш, меч ще следи. Чува се писък от Оронаим. Опустошение и разрушение голямо. Съкрушен е Моав. Писък дигнаха децата му. На възхода за Лохит се дига плач след плач. И на спуска на Оронаим неприятелят слуша писък от разорение. Бягайте, спасявайте живота си и бъдете като оголено дърво в пустиня. Понеже ти се надяваше на делата си и на съкровищата си, то ще бъдеш хванат и Хамос ще отиде в плен заедно с свещениците и с кнезете си. И ще дойде опустошител върху всеки град. И град не ще оцелее, ще загине долината и ще запустее равнината, както каза Господ. Дайте крила на Моава, за да може улетя. Градовете му ще станат пустиня, защото не ще има кой да живее в тях. Проклет, който върши нехайно делото на Господа, и проклет, който удържа меча му от кръв. От младини Моав си беше в покой, седеше на дрождието си и не е бивал преливан от съд в съд, и в плен не е ходил, затова си оставаше в него вкусът му и миризмата му се не изменеше. Затова ето и да дни, казва Господ, когато ще прати при него преливачи, които ще го прелеят, и ще изпразнят съдовете му и ще разбият стомните му, и ще бъде посрамен Моав заради Хамоса, както Израилевият дом биде посрамен заради Ветил негова надежда. Как вие казвате, ние сме люди храбри и силни за война. Опустошен е Моав, и градовете му горят, и отборните му младежи отведоха на клане. Казва царят, Господ Савоот е името му. Близка е гибелта на Моава и бързо иде нещастието му. Съжалете го всички негови съседи и всички, които знаете името му, кажете, как се струши мощният жезъл и славната патерица. Слез от висината на величието и седни в жадната земя, щерко, жителко на Дивон, защото опустошителят на Моава ще дойде при тебе и ще разруши твоите крепости. Застани на пъти и разглеждай, жителко Аруерска, питай бягащия и спасяващия се какво става. Посрамен е Моав, защото е съкрушен. Ридайте и викайте, явете в Арнон, че Моав е опустошен. И съд дойде върху равнината, върху Халон, върху Яаца и върху Мофат, върху Девон, върху Нево и върху Бет, Дивлата им, върху Карията им. Върху Бет Гамул и върху Бет Маон, върху Кериот, върху Восор и върху всички градове на Моавската земя, далечни и близки. Отсечен е рогът на Моава и съкрушен е мишцата му, казва Господ. Опийте го, защото той се дигна против Господа. Нека Моав се валя в бълвотинята си и сам ще стане за присмех. Не беше ли от тебе Израил за присмех? Нима той беше между кръци и хванат, та ти, щом сам заговориш за него, клатеше глава. Жители Моавски,
Оставете градовете и живейте по скалите и бъдете като гълъби, които вият гнезда при входа на пещера. Чухме за гордостта на Моава, гордост извънмерна за неговото високомерие и неговата надменност, за неговото перчене и горделивото му сърце. Зная аз дързостта му, казва Господ, но това е безнадежно. Празни са думите му, не ще сторят нищо. Затова ще ридая за Моава и ще пищя за целия Моав, ще въздишат за кирхареските мъже. Ще плача за тебе, севамско лозе, както плача за Язера. Твоите лозини прехвърлиха морето, достигнаха до езеро Язерско. Опустошителят нападна твоите летни плодове и озрялото лозе. Радост и веселие се отне от кармили от земята Моавска. Аз ще направя да се свърши виното в линовете. Не ще тъпчат вече в тях с песни. Боен вик ще има, а не радостен вик. От писъка на Есевон до Елеала и до Иаца те ще повдигнат глас от Сихор до Оронаим, до трета Егла, защото и водите на Нимрим ще пресекнат. Ще изтребя у Моава, казва Господ, уния, които принасят жертви по оброчище и които кадят на боговете му. Затова сърцето ми като пищялка стене за Моава, за кирхареските жители стене сърцето ми като пищялка, защото придобитите от тях богатства загинаха. Всеки му главата е гола и всеки му брадата е остригана. У всички на ръцете драсканици и на кръста вретище. По всички покриви на Моава и по улиците му всичко плаче, защото аз съкруших Моава като непотребен съд, казва Господ. Как е съкрушен той, ще казват, ридаеки. Как Моав се покри с срам, като обърна тил, и ще бъде Моав за присмех и ужас за всички, които го окръжават. Защото тъй казва Господ, ето като орел ще полети той и ще простре крила над Моава. Градовете ще бъдат превзети и крепостите завладяни, и сърцето на храбрите моавци ще бъде в оне ден като сърце на жена, измъчвана при раждане. И ще бъде изтребен Моав измежду народите, защото въстана против Господа. Ужас, яма и клопка за тебе, моавски жителю, казва Господ. Който избегне ужаса, ще падне в яма, а който излезе из ямата, ще падне в примка, защото ще напратя върху него, върху Моава, годината на тяхното наказание, казва Господ. Под сянката на Есевон се спряха уния, които отпаднали бягаха, но огън излезе из Есевон и пламък изсред Сихон, и ще изгори хълбука на Моава и темето на размирните синове. Горко ти, Моаве, загина народът хамоски, защото синовете ти заграбиха в плен и дъщерите ти в плен. Но в последните дни ще върна моавските пленници, казва Господ. До тук е съдът над Моава. Глава 49. За Амоновите синове тъй казва Господ. Нима Израил няма синове, нима той няма наследник, защото тогава Малхом завладя Гат и народът му живее в градовете му. Затова ето и да дни, казва Господ, когато в Рава на Амоновите синове ще се чува боен вик, и тя ще стане купище развалини, и градовете ще бъдат с огън изгорени, и Израил ще завладее уния, които го владяха, казва Господ. Ридай, Есевоне, защото Гат е опустошен. Викайте, дъщери равски, опашете се с вретище, плачете и се скитайте по кошарите, защото Малхом ще иде в плен заедно с свещениците и князете си. Защо се хвали с долините? Твоята долина с кръв ще се облее. Вероломна дъще, която се уповаваш на съкровищата си, думайки, кой ще дойде против мене? Ето, аз ще напратя върху тебе ужас от всички твои околности, казва Господ Бог Савоот. Разбягайте се, кой където може, и никой не ще събере разбягалите се. Но след това ще върна пленниците, Амонови синове, казва Господ. За Едом тъй, казва Господ Савоот. Нима вече няма мъдрост в Теман? Нима изчезна благоразумието у разумните? Нима оскъдя тяхната мъдрост? Бягайте, обръщайте гръб, крийте се в пещерите, дедански жители, защото аз ще изпратя върху него и Савовата гибел, времето, когато го посетя. Ако берачите на лузя биха дошли при тебе, то, наверно, биха оставили някои необрани чепки, но ако кръци биха дошли през нощта, те биха откраднали колкото им е нужно. Аз пък доголо ще обера Исава, ще открия скришните му места и не ще може да се скрие. Ще бъде изтребено племето му и братята му и съседите му и не ще го има. Остави и сираците си,
Аз ще подкрепя живота им и твоите вдовици, нека се мен надяват. Защото те казва Господ, ето и уния, на които не бе съдено да пият чашата, без друго ще я пият, та ти ли ще останеш ненаказан? Не, не ще останеш ненаказан, но без друго ще пиеш чашата. Защото кълна се в мене си, казва Господ, че Восор ще стане за ужас, за присмех, пустини и проклятие, и всичките му градове ще станат вечни пустини. Чух глас от Господа и пратеник е пратен при народите да каже, съберете се и идете против него, дигайте се за война, защото ето ще те направя малък между народите, презрян между людите. Ужасното ти положение и гордостта на сърцето ти измамиха тебе, който живееш в скални пукнатини и завземаш върховете на хълмовете. Но макар и като орел да бе свил високо гнездото си, и оттам ще те сваля, казва Господ, и ще стане дом за ужас. Всеки, който минава край него, ще се слиса и ще подсвирне, гледайки всичките му рани. Както бяха разорени Содом и Гомора и съседните им градове, казва Господ, тъй и там не ще живее ни един човек и човешки син не ще престои в него. Ето, той възлиза като лъв от висините Йордански към укрепените жилища, но аз ще ги принудя да излязат бързо из Идумея, и който е избран, него ще поставя над нея. Защото кой е мен подобен и кой ще поиска отговор от мене и кой пастир ще ми се опре? И тъй, и слушайте решението на Господа, което той постанови за Едома и намеренията му, които той има за теманските жители. Наистина, тях, най-малките от стадата, ще ги повлекат и ще опустошат жилищата им. От шума на тяхното падане ще се потресе земята и екът от техния вик ще се чуе до Червено море. Ето като орел ще се подига той, ще полети и ще разпери крила над Восор, и сърцето на храбрите и домейци ще бъде в оне ден като сърце на жена, кога ражда. За Дамаск. Посрамиха се Емат и Арпат, защото щом чуха скръбната вест, отпаднаха духом като тревожно море, не могат да се успокоят. Изплаши се Дамаск и се обърна на бяг. Страх го обзе, болка и мъка го хвана, като жена, кога ражда. Как не оцеля градът на славата, градът на моята радост? И тъй ще падат младежите му на улиците и всички войници ще загинат. В оне ден, казва Господ Савоот. И ще запаля огън в стените Дамаски и ще унищожа дворците Венададови. За Кидари, за Асорските царства, които порази Навуходоносор, Вавилонски цар, тъй казва Господ. Ставайте, вървете против Кидар и съсипвайте синовете на изток. Шатрите им и овците им ще вземат за себе си, и покривките им и цялата им покъщнина, и камилите им ще вземат, и ще им викат ужас от вред. Бягайте, махайте се по-скоро, скрийте се в пропасти, асорски жители, казва Господ, защото Навуходоносор, Вавилонски цар, взе решение за вас и замисли заговор против вас. Ставайте, вървете против мирния народ, който се живее безгрижно, казва Господ. У него няма ни врати, ни заворки, живеят уединено. Камилите им ще бъдат прескосани и многото им стада разграбени. И ще ги разпилее по всички ветрове, тях, които си стрижат скулуфите. И от всичките им страни ще напратя върху тях гибел, казва Господ. И ще стане Асор жилище на чакали, вечна пустиня. Човек не ще живее там и човешки син не ще се спира в него. Слово Господне, което биде към пророк Еремия против Елама, в начало на царуването на Седекия, юдейски цар. Тъй казва Господ Савоот, ето ще щупя лъка на Елама, главната им сила, и ще напратя върху Елама четири вятъра от четирите краища на небето, и ще развея еламци по всички тия ветрове, и няма да има народ, където да не отидат прокудени еламци. И ще поразя еламци със страха пред враговете им, и пред тия, които искат душата им, и ще напратя върху тях бедствие. Моя гняв, казва Господ, и ще изпратя след тях меч, докле ги не изтребя. И ще поставя престола си в Елам, и ще изтребя там цари и князете, казва Господ. Но в последните дни ще върна еламовите племена, казва Господ. Глава 50. Слово, което Господ изрече чрез пророк Еремия за Вавилон и за Халдейската земя. Явете и разгласете между народите, дигнете знаме, обявете
Не скривайте, думайте, Вавилон е превзет, Вил е посрамен, Меродах е съкрушен, истоканите му са посрамени, идолите му са съборени. Защото от към север се подигна върху него народ, който ще направи земята му пустиня. И никой не ще живее там. И човек, и добитък, всички ще се вдигнат и ще си отидат. В уния дни и в онова време, казва Господ, ще дойдат Израилевите синове. Те и юдините синове заедно ще ходят, ще плачат и ще потърсят своя Господ Бог. Ще питат за пътя към Сион и обърнати с лице към него ще думат. Идете и се присъединете към Господа с вечен съюз, който не ще се забрави. Моят народ беше като загинали овци. Пастирите им ги отхвърлиха от пътя, разгониха ги по планини, скитаха се те от планина на хълм, забравиха леглото си. Всички, които ги намираха, ги изяждаха и притеснителите им казваха: «Ние не сме виновни, защото те се грешиха пред Господа, пред жилището на правдата и пред Господа, надеждата на отците им. Бягайте и сред Вавилон. Отивайте си от халдейската земя и бъдете като козли пред овче стадо. Защото ето, аз ще подигна и ще доведа върху Вавилон сбирщина големи народи от северната земя и ще се разположат срещу него и той ще бъде превзет. Стрелите им като изкусен воин на празно не се връщат. И халдея ще стане тяхна плячка и опустошителите ще се наситят, казва Господ. Защото вие, грабители на моето наследство, се веселихте, тържествувахте, скачахте от радост, като телица на трева и цвилихте, като бойни коне. В голям срам ще бъде майка ви, ще се зачерви, която ви е родила. Ето бъднината на тия народи, пустиня, суха земя и степ. От Господния гняв тя ще стане необитаема и цяла ще запустее. Ето, който минава през Вавилон, ще се слиса и ще подсвирне, гледайки всичките му рани. Наредете се в боен ред около Вавилон, всички, които упъвате лък, стреляйте в него, не жалете стрели, защото той се греши против Господа. Дигнете вик против него, от всички страни. Той простре ръка. Паднаха твърдените му, засъбаряха се стените му, защото това е Господня отплата. Отмъщавайте му, както той постъпваше, тъй и вие постъпвайте с него. Изтребете във Вавилон и сеяч, и оногова, който работи със сърд по жетва. От страх пред пагубния меч, нека всеки се върне у народа си и нека всеки бяга в земята си. Израил е пръснато стадо, лъвове го разгониха. Първум го гризеше асирийският цар, а отпосле Навуходоносор, вавилонски цар, и костите му струши. Затова тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев. Ето, аз ще посетя вавилонският цар и земята му, както посетих асирийският цар, и ще върна Израиля на неговото пазбище, и ще пасе по Кармил и по Васан, и душата му ще се насища на Ефремово планина и в Галаат. В уния дни и в онова време, казва Господ, ще търсят неправдата Израилева, и не ще я има, и греховете на Юда, и не ще се намерят, защото ще опропастя уния, които оставя живи. Идете против нея, против размирната земя, и накажете нейните жители, опустошавайте и изтребайте всичко след тях, казва Господ, и направете всичко, що ви заповядах. Шум от битка по земята и голямо разрушение, как е разбит и съкрушен чукът на цялата земя, как Вавилон стана за ужас между народите. Аз поставих примки за тебе и хванах те, Вавилоне, без да предвидиш това. Ти си намерен и хванат, защото възстана против Господа. Господ отвори оръжницата си и взе оттам оръдията на гнева си, защото Господ Бог Савоот има работа в халдейската земя. Отивайте против нея от всички краища, разтваряйте житниците, тъпчете я като снопи, съвсем я изтребете, да нищо да не остане от нея. Убивайте всички ти волове, нека идат на клане, горко им, защото дойде деня им, времето на тяхното посещение. Чува се глас от бягащи и от ония, които се спасяват от вавилонската земя, за да възвестят Сион отмъщението на Господа нашия Бог, отмъщение за Неговия храм. Свикайте против Вавилон стрелци, всички, които упъват лък. Разположете се на стан около него, за да не се избави никой и с него. Въздайте му според делата му,
както той постъпваше, тъй постъпете и с него, защото той се дигна против Господа, против светия Израилев. Затова неговите младежи ще паднат на улиците му и всичките му войници ще бъдат изтребени в оня ден, казва Господ. Ето аз съм против тебе, о гордост, казва Господ Бог Савоот, защото дойде денят ти, времето на твоето посещение. И ще се препъне тая гордост, и ще падне, и никой не ще я дигне, и ще запаля огън в градовете, и той ще унищожи всичко около нея. Тъй казва Господ Савоот, угнетени са синовете Израилеви, както и синовете Юдини, и всички, които ги плениха, яко ги държат и не искат да ги отпуснат. Но изкупителят им е силен. Господ Савоот е името му. Той ще разгледа делото им, за да умири земята и да докара в трепет вавилонските жители. Меч против халдейци, казва Господ, и против жителите на Вавилон, и против князете му, и против мъдреците му, меч против магьосниците му, и те ще обезумеят. Меч против войниците му, и те ще се изплашат. Меч против конете му, против колесниците му и против всички разноплемени народи посред него, и те ще бъдат като жени. Меч против съкровищата му, и те ще бъдат разграбени. Суша за водите му, и те ще пресекнат, защото това е земя на изтокани. И те се хвалят с идолските си страшилища. И ще се заселят там пустинни зверове с чакали, и ще живеят на нея камилски птици, и не ще бъде обитаема довека и населвана от рода в род. Както Бог съсипа Содом и Гомора и съседните им градове, казва Господ, тъй и тук не ще живее ни един човек, и човешки син не ще се спира там. Ето, иде народ от към север и народ голям, и много царе се дигат от земните краища, държат в ръце си лък и копие, те са жестоки и немилосърдни, гласът им бучи като море, носят се на коне, наредили се като един човек, за да се ударят с тебе, дъще Вавилонска. Чу Вавилонския цар вест за тях, и ръцете му отмаляха, скръб го обзе, мъки, като на жена, кога ражда. Ето възлиза той като лъв от висините йордански към укрепените жилища, но аз ще ги принудя да излязат бързо от него. И който е избран, нему ще го поверя, защото кой е мене подобен? И кой ще поиска отговор от мене? И кой пастир ще ми се опре? И тъй, и слушайте решението на Господа, което той взе против Вавилон, и намеренията му, които той има за халдейската земя. Наистина, тях най-малките от стадата ще ги повлекат, наистина, той ще опустоши жилищата им с тях. От чума при превземането на Вавилон ще се потресе земята и писък ще се чуе измежду народите. Глава 51. Тъй казва Господ, ето аз ще подигна разрушителен вятър против Вавилон и против живеещите в него мои противници, и ще пратя против Вавилон веячи, които ще го развеят и ще опустошат земята му, защото в деня на бедствието ще нападнат върху него от си страни. Нека стрелец изопва лък против оногова, който изопва лък, и против тогози, който се гордее с бронята си, и не щадете младежите му, изтребете цялата му войска. Ударените нека паднат на халдейската земя и пронизаните по пътищата й, защото не е овдовял Израил, нито Юда от своя бог Господа Савоота, макар че и земята им е пълна с грехове пред светия Израилев. Бягайте изсред Вавилон и спасавайте всеки душата си, за да не загинете от беззаконията му, защото това време е отмъщение за Господа. Той му отплаща каквото е заслужил. Вавилон биде в ръката Господня златна чаша, която опиваше цяла земя. Народите пиха от нея вино и обезумяха. Внезапно падна Вавилон и се разби. Ридайте за него, вземете балсам за раните му, може би той ще оздравее. Лекувахме Вавилон, ала не оздравя. Оставете го и да идем всеки в земята си, защото присъдата за него стигна до небесата и се издигна до облаците. Господ изкара наяве нашата правда. Нека идем и възвестим на Сион делото на нашия Господ Бог. Острете стрели, пълнете колчани. Господ възбуди духа на мидийските царе, защото той замисля нещо против Вавилон, да го унищожи, понеже това е отмъщение на Господа, отмъщение за неговия храм. Срещу вавилонските стени издигнете знаме,
усилете надзора, разположете стражи, пригответе засади, защото, както Господ е помислил, тъй и ще направи онова, което изрече против вавилонските жители. О, ти, който живееш при големите води, който изобилстваш със съкровища, дойде краят ти, пределът на твоята алчност. Господ Савоот се закле сам в себе си. Истина казвам, че ще те напълне с люди, като с скакалци, и ще повдигна вик против тебе. Той сътвори земята със силата си, утвърди вселената с мъдростта си и с разума си разпростря небесата. По гласа му шумят водите небесни, и той издига облаците от краищата земни, произвежда светкавици всред дъжд и изкарва вятъра из своите клетове. Безумства всеки човек своето знание. Срами себе си всеки лияр, с истокана си, защото истоканът му е лъжа и няма в него дух. Това е пълна суета, дело на заблуда. Във време на тяхното наказание те ще изчезнат. Дялът на Якова не е като техния, защото неговият Бог е творец на всичко и Израил е жезъл на наследието му. Името му е Господ Савоот. Ти беше мой чук, бойно оръжие. С тебе народи поразявах и с тебе царства съсипвах. С тебе поразявах кони и ездача му, и с тебе поразявах колесници и возачи. С тебе поразявах мъж и жена, с тебе поразявах и стар и млад, с тебе поразявах и момък и мума. С тебе поразявах пастира и стадото му, с тебе поразявах и земеделец и работния му добитък, с тебе поразявах и областни началници и градски управители. И ще отплатя на Вавилон и на всички жители халдейски за всичкото това зло, що сториха на Сион пред ваши очи, казва Господ. Ето аз съм против тебе, пагубна планина, казва Господ, която разоряваш цяла земя, и ще простра против тебе ръката си, ще те съборя от скалите и ще те направя обгоряла планина. И не ще вземат от тебе камък за ъгли, ни камък за основи, а ще бъдеш вечна пустош, казва Господ. Издигнете знаме на земята, тръбете с тръба сред народите, въоръжете против него народите, свикайте против него царства араратски, минийски и аскенаски, поставете вожд против него, нагонете коне като страшни скакалци, въоръжете против него народите, царете на Мидия, нейните областни началници и всички нейни градски управители и цялата неподчинена земя. Земята се тресе и трепери, защото над Вавилон се сбъдват намеренията на Господа да направи земята вавилонска пустиня без жители. Престанаха да се бият вавилонските юнаци, седят в своите крепости, изтощи се силата им, станаха като жени, жилищата им са изгорени, затворите им са струшени. Бързоходец тича срещу бързоходец и вестител срещу вестител да обадят на вавилонския цар, че градът му е превзет от всички краища, и бродовете са захванати, и оградите са изгорени с огън, и войниците от страх са поразени. Защото тъй казва Господ Савоот, Бог Израилев, дъщерята вавилонска е като на гумно, кога вършеят на него, още малко и ще дойде време за жетвата й. Яде ми и ме гриза, Навуходоносор, вавилонският цар, направи ме празен съд, поглъщаме като змей, пълни отробата си с моите сласти, захвърляме. Оскърблението над мен и плътта ми да бъде върху Вавилон, ще каже обитателката Сионова, и кръвта ми върху жителите халдейски, ще каже Йерусалим. Затова, тъй казва Господ, ето аз ще се застъпя за твоето дело и ще отмъстя за тебе, и ще пресуша морето му, и ще изсуша каналите му, и Вавилон ще стане купище развалини, жилище на чакали за ужас и присмех без жители. Като лъвове ще завият те всички и ще зареват като малки лъвчета. Кога се разпалят, ще им дам гощавки и ще ги опия, да се развеселят, да заспят вечен сън и да се не пробудят, казва Господ. Ще ги подкарам като агнета на клане, като овни заедно с козли. Как биде превзет Сесах и биде завоювана славата на цялата земя, как Вавилон стана за ужас между народите. Втурна се върху Вавилон морето, той е покрит от многото му вълни. Градовете му станаха пустиня, суха земя, степ, дето не живее ни един човек и дето човешки син не минава. И ще посетя вила във Вавилон,
и ще изтръгне из устата му, що е погълнал, и народите не ще вече да се стичат към него, дори и вавилонските стени ще паднат. Излез и сред него, народе мой, и спасявайте всеки душата си от яростния гняв Господен. Да не отслабва сърцето ви, и не бойте се от мълвата, която ще се чуе по земята. Мълвата ще дойде в една година, и после в друга година, и на земята ще има насилие, властник ще възстане против властник. Затова ето и да дни, когато ще посетя идолите на Вавилон, и цялата му земя ще се посрами, и всичките му поразени ще паднат сред него, и ще възтържествуват над Вавилон, небе и земя, и всичко по тях, защото от север ще му дойдат опустошители, казва Господ. Както Вавилон поваляше на земи поразените израилтяни, тъй във Вавилон ще бъдат повалени поразените по цялата страна. Вие, които се отървахте от меч, бягайте и се не спирайте, спомнете си отдалеч за Господа и да дойде Йерусалим на сърцето ви. Срам ни беше, когато слушахме ругатни, безчестие покриваше лицата ни, когато чужденци влязоха в светилището на Господния дом. Затова ето и да дни, казва Господ, когато ще посетя изтоканите му и по цялата му земя ще стенат ранените. Макар и да би се въздигнал Вавилон до небеса, и макар да би нависоко укрепил твърдината си, от мене ще му дойдат опустошители, казва Господ. Еко ти писък ще се понесе от Вавилон и разрушение голямо от халдейската земя, защото Господ ще опустоши Вавилон и ще тури край на горделивия му глас. Ще зашумят вълните им като големи води, ще заечи шумният им глас, защото ще дойде върху него, върху Вавилон опустошител, и хванати ще бъдат ратоборците му, сломени ще бъдат лъковите им, защото Господ Бог на отплатата ще отплати. И ще опият князете му и мъдреците му, областните му началници и градските му управители и войниците му, и ще заспят вечен сън, и не ще се пробудят, казва царят. Господ Савоот е името му. Тъй казва Господ Савоот. Дебелите вавилонски стени ще бъдат разрушени до основи, и високите му порти ще бъдат с огън изгорени, и тъй напразно се трудиха народите и племената се мъчиха за огъня. Слово, което пророк Иеремия заповяда на Серая, син на Нирия, Маасиев син, когато той тръгваше за Вавилон с Седекия, юдейски цар, в четвъртата година на царуването му, Серая беше главен постелник. Йеремия вписа в една книга всички злополуки, които трябваше да сполетят Вавилон, всички тия речи, написани против Вавилон. И рече Йеремия на Серая, кога влезеш в Вавилон, гледай, прочети всички тия речи и кажи, Господи, ти каза за това място, че ще го унищожиш тъй, че не ще остане в него ни човек, ни добитък, а ще стане вечна пустиня. И кога свършиш да четеш тая книга, привържи към нея камък, хвърли я сред Ефрат и кажи, тъй ще потъне Вавилон и не ще се подигне от това бедствие, което аз ще напратя върху него, и те съвсем ще отмалеят. До тук са речите на Йеремия. Глава 52. Седекия беше на 21 година, когато почна да царува и царува в Йерусалим 11 години. Името на майка му беше Хамутал, дъщеря на Йеремия от Ливна. И той върши зло пред очите на Господа, всичко това, що извърши Йоаким. Заради той гневът Господен биде над Йерусалим и над Юда, докле ги отхвърли от лицето си, и Седекия се отметна от вавилонския цар. И в деветата година от царуването му, в десетия месец, в десетия ден на месеца, дойде Навуходоносор, вавилонски цар, той и цялата му войска против Йерусалим, и обсъдиха го, и издигнаха около него насипи. И стоя градът обсъден до 11-та година на цар Седекия. В четвъртия месец, в деветия ден на месеца, се усили гладът в града, и народът на страната нямаше хляб. Биде направен пролом в града, и всички военни избягаха из града нощем през портите, които се намираха между двете стени до царската градина, и отидоха по пътя към степта, а халдеите бяха около града. Халдейската войска се спусна подир царя и настигнаха Седекия в Ерихонските равнини, и цялата му войска се разбяга от него. И хванаха царя и го доведоха пред вавилонския цар в Ривла,
в земя Емат, дето той произнесе съд над него. И закла Вавилонския цар синовете на Седекия пред очите му, закла и всички юдейски царе в Ривла. А на Седекия извади очите и заповяда да го оковат в медни окови. И заведе го Вавилонския цар във Вавилон и го тури стражарницата до деня на смъртта му. В петия месец, в десетия ден на месеца, тая беше 19-та година на Вавилонския цар на Навуходоносора, дойде в Йерусалим Навузардан, началник на телопазителите, който престоеше пред Вавилонския цар. И изгори дома Господен, царският дом и всички къщи в Йерусалим, и всички големи къщи с огън изгори. И цялата войска халдейска, която беше с началника на телопазителите, събори всички стени около Йерусалим. Навузардан, началник на телопазителите, изсели бедните от народа и другия народ останал в града, и отметниците, които се предадоха на Вавилонския цар, и изобщо останалия прост народ. Само неколцина от бедния народ на страната, Навузардан, началник на телопазителите, остави за лозари и земеделци. Халдейци изпочупиха и медните стълбове, които бяха в дома Господен, и подставите, и медното море, което беше в Господния дом, и отнесоха всичката им мед в Вавилон. Изеха котли, лопатки, ножове, чаши, лъжици и всички медни съдове, които се употребяваха при богослужението. Началникът на телопазителите взе и блюда, и щипци, и чаши, и котлета, и кандилца, и кадилници, и шулци, всичко, що беше от злато и що беше от сребро. Също два стълба, едно море, 12 медни вола, които служиха за подстави, които цар Соломон направи в дома Господен, мета на всички тия вещи не беше възможно да се претегли. Всеки от тия стълбове беше висок 18 лакти и връв от 12 лакти го обгръщаше. Вътре беше кух, а стените му бяха дебели 4 пръста. И имаше на него главолик меден, а главоликът беше висок 5 лакти, и мрежицата и наровите наоколо бяха всички медни. Същото беше и на другия стълб, с наровете. Наровете на всички страни бяха 96, всички нарови около мрежицата 100. Началникът на телопазителите взе също Серая, първосвещеника, и Цефания, втория свещеник, и тримата пазачи на прага. И от града взе един скопец, който беше началник на военните люде, и 7 мъже, които престояха пред лицето на царя, които се намираха в града, и главният писар във войската, който записваше народа на страната във войската, и 60 мъже от народа на страната, намерени в града. И взе ги на Навузардан, началник на телопазителите, и отведе ги при Вавилонския цар в Ривла. И порази ги Вавилонския цар, и ги умъртви в Ривла в земя Емат. И изселен беше Юда из земята си. Ето народа, който Навуходоносор изсели в 7-та година 3023 юдеи, в 18-та година на Навуходоносора бяха изселени от Йерусалим 832 души, в 23-та година за Навуходоносора Навузардан, началник на телопазителите, изсели 745 души юдеи, всичко 4600 души. В 37-та година след преселението на юдейския цар Йоакима, в 12-я месец, в 25-я ден на месеца, Евил-Меродах, вавилонски цар, в първата година от царуването си издигна юдейския цар Йоакима и го изведе из тъмницата. И се разговаря с него приятелски и тури престола му по-горе от престола на царете, които бяха при него във Вавилон, и промени тъмничните му дрехи, и той винаги с него обядваше през всички дни на живота си. И разноските му, разноски постоянни, му се даваха от царя всеки ден, до деня на смъртта му, през всички дни на живота му.